Славен името Ти, Всемогъщи Боже, събрали сме в името и достоинството на Твоят инороден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител Исус Христос. Молиме Те, Отче Свати и Праведни, погледни на нас през кръвта на Исус и приеми ни, Господи, и помилуй ни. Събрали сме в Неговото име и Те молиме да ни помилваш, да ни благословиш, да ни простиш. Искаме тази вечер да си спомним за жертвата на Твоя Син, Отче Свети и Праведни, за смъртта на Господ Исус Христос, да ядем от Неговото тяло и да пием от Неговата кръв, за да бъдем съпричастници, да се причастим и да станем съпричастници в Неговата смърт, та да бъдем причастници и в Неговото възкресение. Слава да бъде името. Слава да бъде името Ти. Алилуя. Сега ни посети и ни изпълни със силата Си, Души Святи. Амин. Вярвам, че Ти си посред нас. Амин. Тук си дошъл. Да, Господи. Молиме Те, Исусе, да ни помилваш, да ни благословиш, да ни простиш за всичко, което сме Те оскърбявали през нашия живот. Молиме Те да очистиш атмосферата, да се разпръснат всички болестни, зли, нечисти духове от това място, магиоснически духове, да напуснат територията на Божия храм. Да, Господи. И да се свети Божието име на това място. Алилуя! Благодарим Ти, славим Ти и Те величаваме, Свята Тройца, един Бог в три лица. Кланяме Ти се, Отче Святи и Праведни, Исусе Сине, да би Дух Душе Святи. Поклон на Святата Тройца. Амин. Един Бог в три лица. Амин. Може да седнете. Тук за да гониш тия магиосски духове, виждам на колана едно железо, като прът на гряб, един чук го удря, да се го кове. Ще има кове се меч срещу нечестивите духове, срещу магиосници и така нататък. Така виждам. Желязо, кове се, мисля, че се кове на меч. Една, дай ми една отделение. Там мисло, че има, няма ли? Има, има. Е, там мисло, че има. Нали така разбрах аз? Желязо? А? Не. Какво желязо? Желязото е обло. Ама нещо, кове се, но може и на месец да стане, не знам. Тя така ти бъде така кукъса. Ами нещо се кове, Господ знае. Святый Господь, Бог наш всемогущий.
Yeah.
да разглеждаме посланието на Светия апостол Павел до римляните. Стигнахме до 7 глава. Или не знаете, братя, понеже говоря на такива, които познават закона, че законът има власт над човека, докле е той жив. Омъжената жена е свързана чрез закона с мъжа, докле е той жив. Умре ли мъжът, тя е свободна от закона, който я свързва с мъжа. Затова ако при жив мъж тя се омъжи за други го, ще бъде прелюбодейка. Ако пък умре мъжът, тя е свободна от закона и няма да бъде прелюбодейка, кога се омъжи за други. Тъй и вие, братя мои, умрахте за закона чрез тялото Христово, за да принадлежите другим, който възкръсна от мъртвите, та да принесем плод Бог. Защото когато живеехме по плът, тогава страстите, греховни узнавани чрез закона, действаха в членовете ни, за да принесем плод на смъртта. Но сега, като умряхме за закона, чрез който бяхме свързани, ние се освободихме от него, за да служим Богу с обновен дух, а не по вектата буква. Какво прочее ще кажем? Има законът и грах? Съвсем не. Ала аз узнах греха не инак, освен чрез закона. Защото и походта не бих познал, ако законът не казваше не походствувай. Но грехът, като взе повод от заповедта, произведе в мене всякаква поход, защото грехът без закона е мъртъв. Аз живеех някога си без закон, но когато дойде заповедта, грехът оживя. Пък аз умрях и каза се, че заповедта, дадена за живот, оказа се, че заповедта, дадена за живот, ми послужи за смърт. Защото грехът, като взе повод от заповедта, ме превласти и чрез нея ме умърти. Тъй, че законът е свет и заповедта света, справедлива и добра, и тъй, доброто ли стана за мене смърт? Съвсем не. Но грехът, за да се яви той, че е грях, като ме причинява чрез доброто смърт, та чрез заповедта грехът да стане извънредно греховен. Защото знаем, че законът е духовен, пък и аз съм от плът предадена на греха. А каквото правя, не зная, защото не това, що желая, върша, а онова, що мразя, не го правя. Ако пък върша това, що не желая, съгласявам се с закона, че е добър. В такъв случай не аз вече върша това, а грехът, който живее в мене. Аз зная, че в мене си реч в плътта ми не живее доброто, защото желание за добро има у мене, но да го върша не намирам сили, защото не доброто, което искам, правя, а злото, което не искам, не го върша. А що върша това, що не искам, не аз го върша вече, а грехът, който живее в мен. И тъй намирам у себе си такъв закон, че кога искам да правя доброто, злото стои пред мен. Защото със вътрешния си човек намирам услада в закона Божий, но в членовете си виждам друг закон, който воюва против закона на моя ум и ме прави пленник на греховния закон, що е в членовете ми. Нещастен аз човек, кой ще ми избави от тялото на тая смърт? Благодаря на моя Бог, чрез Исуса Христа, нашия Господ, и тъй
Сам аз с ума си служа на Божия закон, а с плата на греховния закон. Амин. Така може да се намери. Апостол Павел продължава темата за закона и благодата, за това, че човека може да бъде под закон и да си отиде в ада, и може да бъде без закон, пак да отиде в ада, може да отиде под благодат и пак да се събуди в ада. Има, не мога да кажа, да не излъжа, но съм чел някъде, мисля, че е Мартин Лютер, казва, че всеки човек без изключение е сплав. Сплав, само че той го казва амалгам. Сплав от святост и грех. Това е човек. Ако четете житията на светиите, ще видите, че колкото един човек е по-свят, той чита себе си по-грешен. По-грешен. И колкото един човек е по-грешен, той вече се мисли за много свят и много велик. По-български единствения предмет като ученик в четвърти клас имах двойка по-български, но съм запомнил, че Яворов казва нещо такова. В мен живеят две души. Душата на ангел и душа на демон. Това нещо, което говори апостол Петър, го е усетил Явор. Това е истина. И сега, какво виждаме по целия свят? Ние нямаме проблеми, ние сме светци, ние сме в небето, ние вече сме в небето. Обаче тук казва великият апостол Павел. Това, което искам, не мога да го направя. Това, което не искам, то стои пред мен и ме кара то да го върша. Защо? Защото такова ни е естеството. Ние се раждаме, това, което говорят учените, че детето се ражда като бял лист хартия, е лъжа. Това не е вярно. Сега точно учените доказват, че всяко дете се ражда със своя геном. От баща си, от майка си, с наследствените обременявания, таланти и така нататък. И така, човека, защо в човека има една част от човека е свята? Защото човека е сътворен по образ и подобие Божие. Бог го е сътворил по Негово подобие и иска да бъде като Него. Но Авраам решиха и по-право Ева послуша дявола, защото той каза, че като ядат от дървото, ще станат богове, тя реши да стане богиня, даде и на мъжа си той да стане бог, и греха и сатана влезнаха вече в цялото потомство на човека. Това сме ние човеците. Нема какво да се перчиме, да се хвалиме, че сме много велики, че сме много духовни, че не знаем какви сме. Ние сме от светлина и мрак. И тая светлина и този мрак водят война. И светий Василий Велики казва, човека избира или да търси небесния цар, да се освещава, да върне в неговото присъствие. Но в същото време идва желанието му да живее в удоволствията на този свят. И във всеки човек идва това, тая борба. Преди малко се сетих, нещо ме подсети брат Георги по пътя. 1963 година сънувах сън, бех в Швеция тогава, сънувах сън, че един ангел дойде при мене. Но аз търсех път и не можех да намеря път. Пред мен застанаха трима
дошли две жени, един мъж и казаха, искаш ли да те направим велик човек? И след това сънувах, че този ангел ми каза, той светна пред мен, освети пространството, показа ми една пътека и казва, трябва да минеме през тия гробници. Какви са тия гробници? Това са гробниците на великите мъртъвци. И като ме поведе, аз четех на гробниците. Маркс, Енгелс, Ленин, Сталин, Димитров, не знам кой. Минавам през тия гробници. Ангела казва, че това са велики мъртъвци. И сега, ние трябва да знаеме, да сме наясно, дали искаме да ставаме велики мъртъвци, или искаме да ставаме, както казва цар Давид, никому неизвестни, но живи, вечно живи същества. Пътя е само един. Минава през Христос, през тялото на Господ Исус Христос. Там Той уби греха. Тук апостол Павел ни говори, че не закона е виновен. Закона не е виновен, а греха е виновен. Закона си е закон. Аз съм ви казал, че при Саранци винаги нарушавам. Там има един знак 60 км, но там път е много хубав и аз карам с 80, с 100, някой път с 120, някой път с 70 и точно там ме хванаха катъжи. Не за това, че нарушавам, а за друго. И ме пита, знаеш ли защо те глобяваме? И аз се сетих. Викам, мислех си, знам, ама викам, сега не знам. Аз съм карал без фарове. Значи, по някакъв начин и съм виновен. Ама не, аз сега преди малко спрех. Нема спрел, не спрел, ти си в нарушение. Ти си в нарушение. Спомням си, бехме с Томи Караколев на морето и там отвънка съпругата му Добринка изнесе един котлон и казва на сина си, той беше на 6 години, седи, пускам, влизам вътре да пусна котлона, да не пипаш. И тя призна вътре с кабела да изкара вънка, изкара вънка на котлона, ние си говорим с Томи, изведнъж Теди пошал. Аааа! Почал да пищи. Пипнал с пръста да види, нали? Направили си един експеримент в една детска градина. Донесли много играчки и казали на децата, деца, с тия играчки може да играете. И оставили една кутия празна от обувки и казали, но тая кутия няма да я пипат и да я отварят. Излиза учителката, след малко влиза, всички деца са при кутията. Да видят кой има в кутията. И като видят, и понеже Господ ни казва, не пипай това, ние пипаме, за да се изгорим. Ние пипаме, за да, не, да се изгорим. Исус казва, подсилва закона. Но Той е пророкувал за това, защото маса грехове се вършат точно там. Аз, закона казва, не прелюбодействай. Аз пък ви казвам, че всеки, който погледне жена по желание, вече е прелюбодействал. И знаете колко много прелюбодейци има сега? Всички от нея, които гледат порнография. Пред Бога всички тия човеци, които вечерно време отварят телевизорите и гледат порнография, са прелюбодейци. Прелюбодейци. Защо го правят? Защото не искаме да слушаме. Защото сме непослушни. А защо сме непослушни? Защото греха влезнава в нас. И грехът, който ни кара, не че закона е лош, нали, сега. Дойдоха двама приятели, протече ми там в банята и тече не на четвъртия, на третия етаж. Минава по някаква пролука, ние сме такива панели, по край панелите и третия етаж тече. Карат се третия и четвъртия, а аз съм виновен. Дойдоха, оправиха всичко страна добре и миналата неделя отново пък четвъртия почна да се оплаква.
Јас имам, оправам там, извеќеш там дома. Пријатели, те дојдоха, оправиха го. Обаче пак почва да тече. И таја нощ санувам сън. Тече, защото не си купил материалите за ремонт. Те ги донесех от предприятелите. Крадеш, разбирате. Аз им казах да дойдат да оправят, нали, ще им плата какво трябва. Те са си вземали хората материалите от предприятието. Оправиха ми банята, обаче банята не ще да работи, тече. Защо? Защото има крадени материали. Бог да ги благослови тия момчета, те сега ще ме, ти сега за едни материали. Нема за мен, аз ви казвам, тази нощ Господ ми каза, че материалите, които са сложени там, са ги замали от предприятел. Не съм ги купил. И ние казваме, не сме сгрешили. И онзи ден гледам един млад човек по телевизията, говори, аз никога нищо не съм откранал и никога нищо не съм излагал. Този млад човек лъжеше по телевизията. Лъжеш. Защо? Нашето естество е такова. Нашето естество е такова. Не може да се оправдае никой пред Бог. Ако можехме, нямаше да има нужда от Спасител. Как да стане така, че тая част, този демон да напусне живота ни? Как да стане? Има един единствен начин. Има Спасител. Има Спасител, който дойде и плати цената за моите грехове. Това, което аз трябваше да получа на кръста, Той го понесе. Но, за да стане очистването ни от тоя демон, да стане очистването ни от тая сплав, трябва да повярваме и с вяра да направим това, което Спасителя казва. Който яде моята плът и пие моята кръв, има живот вечен и аз ще го възкреса в последния ден. Това е условие. Но идват учители и казват, това не е плътта на Исус, това не е кръвта на Исус. Още тогава 70-те ученици казаха, тежко е това учение, кой може да го следва? И го напусна. И той се обърна към апостолите 12-те, които останах, и вие ли искате да бе? Какво му отговори апостол Петър? Къде да отиде, бе? Учител, ти имаш думи на вечен живот. Ето тези думи на вечен живот, които излизат от устата на Бога, от устата на Бога. Те са, които освещават човека и го очистват от греха, очистват го от греха и той става 90% светия, защото който каже аз съм 100% светия, няма такъв некъде в историята, нали, четете житията на светите и вижте какво казва. Свети Иван Рилски казва, че бил много голем грешник. Свети Василий бил голем грешник. Свети Антоний Велик и той казва, че бил грешник и цял живот се е борил с един дявол. Нали, накрая дяволът казал, Антония, ти ме победи. А той му говори, нема да ти мине номера. Искаш да ме поласкаеш, нали? За да, да се съгласа, че борбата е спряла. Не, не е спряла. До последното си издихание ние ще се борим. Какво трябва да направим? Трябва да ядем от неговата плът и да пием от неговата кръв. Сега, съжалявам, но вие знаете, че по евангелските църкви казват, че няма такова нещо, че това са символи, но бъдете сигурни, че уния, които ядете символи, ще се събудите в ада. Господ няма да се церемони да го правиме на лъжец. Исус казва, това е моето тяло, това е моята кръв, те казват, не, това са символи. Еми, добре, я ще си символи. Я ще си символи. Значи Исус лъже, когато казва, това е моето тяло.
Не, той това го е казал, нали, символично, нема символично, нема символично. Трябва да имаме убеждение, той ако не имаме убеждение, да молиме Господ да ни отвори ума, да ни отвори духа, да разбереме какво става с нас. Необходимо е тази част, която е заета от плътта, не от физиката. Що много хора бъркат физиката, ръцете и главата, краката, че това е плътта. Не, това не е плътта. Плътта е греха в нас. И този грех в нас може да бъде очистен, премахнат само чрез кръвта на Исус. Само чрез жертвата на Божия Син, който умря. Нали, знаете, в Стария Завет, за да се простат греховете на някой човек, трябва да се принесе телец или овен или нещо друго, или агне. Невинно животно без недостатък, то да умре вместо него, да му се простат греховете. Така Исус умря за мен и за вас, за да ни се простат греховете. Но той иска да си спомняме за неговата смърт. Да си спомняме, че той е умрял за нас. Да си спомняме и да го приемаме с вяра. И аз съм ви казвал, че имах видение за това, че когато Куличев се моли над чашата от небето сти за натънка струйка Христова кръв. А Мартин Лутер казва, нали, там има 1500, не знам, 57 година, ако не се лъжа, в една проповед говори и казва, че той пие истинската кръв на Господ Исус Христос. Заедно с този хляб ям истинското тяло на Господ Исус Христос. Заедно с това вино аз пия истинската кръв на Господ Исус Христос. Така че протестантите, които са, нали, потомците на Мартин Лютер, да се обърнат и да прочитат какво говори Мартин Лютер. И да не говорят, и да не проповядват, ама философстват, ама как още неговата кръв не беше изтекла на Голгота, когато той каза тия думи. Исус не може да лъже. Той говори истината. Това е тайна. Това е тайна. Това е тайна. И така ние имаме достъп до престола на благодата само чрез кръвта на Господ Исус Христос. И така, когато се хващаме закона за закона, нали, знаете, че има такива брати и сестри, че трябва да пазят съботата и не си дават сметка какво трябва да изпълнат. Трябва да изпълнат 630 неща, 600, само трябва да ги броиш колко неща трябва да изпълнат. И тия 630 еврейските свещеници са ги написвали на филактериите си, на широките си там и тук, това трябва да правиш, това. Но питам тия, които изпълняват закона и казвам, аз съм изпълнил закона, едно от тия неща е, ако живеещият в твоя дом, син, дъщеря, жена, внук, туземец, пришлец, квартиран, нарушава съботата, трябва да го изкараш на края на града, на града и първо да хвърлиш камък, за да бъде убит. Кой ще го направи? Кой го е направил? И така закона е даден, е справедлив, съвършен, но греха, като взема повод от закона, стана много грешен и от закона ни прави грешници и задачата на греха е да ни погуби и да ни съсипе. Не че закона, като казва не кради, можеш ли да не крадеш? Може, но ето сега Господ ме изобличава, че аз крада. Дошли са двама приятели, оправили са ми банята и са донесли краден материал. И аз съм съучастник. А когато те са дошли и са ми направили
банята, аз трябваше да ги попитам. Откъде купихте този материал? А, не сме го купили, вземахме го от предприятието. И аз им казвам, не, не ми слагайте този материал тук в апартамент. И затова ви казвам, има ли крадени неща, домовете, изхвърлете ги. Изхвърлете ги. Трябва ли да пазиме закона? Трябва. Как ще го опазиме? Само чрез Божията благодат. Какво е този сън? Какво представлява за мене? Благодат. Разбирате ли кое е Божието? Изобличение. Не хвалбата. Ти си, Петре, ти си много духовен. Ти си ми любимец на мен. Нали такова нещо? Не е приход. Ти си сгрешил. Ти си това си направил. Петре, ти псуваш. Господи, това не е верно. Никога не съм пропсувал. Такава книга дума не е излезнала от устата ми. Ела сега да видиш дали не е излезнала. Карам се на един от моите работници и му казвам, Георги, омръзна ми с твоите номера. И моите колеги почнаха да го псуват. И Господ каза, ти напсува Георги с устата на колегите. Ти даде повод да го псуват. Вие разбирате ли колко сме далече от святостта? И като ги чувам миличките, ние сме святи, ние сме... Ма какви святи сте, бе? Ей, хора! Какви святи сме? И всичко това може да бъде очистено от нас. Как? Като пуснем в нас да дойде Святия. Святия Дух. Да дойде и Той да ни води и да ни ръководи. Кой ме изобличи за това псуване? Кой? Закона ли? Святия Дух. Псуваш? Не е верно. А, не е ли верно? Ела да виж дали не е верно. Толкова сме недостатъчни. Даваме повод. Даваме повод. Много пъти ние роптаеме и негодуваме, че говорят против нас. Говорят против нас. Обаче работа е в това, че за да говорят против нас, ние сме дали повод да говорят против нас. Ето, против мене говорят, че аз съм критикувал пастирите. Нали, чувам, някои хора казват, остави го на Господ, и той вместо да уважава пастирите, той ги критикува. Пастирите ги почитам с двойна почит. Обаче критикувам. Лъже пастирите! Тех критикувам. Които говорят лъжи. Може ли пастири да говорят, че Дева Мария, ето я, тая сестра, че ви кажа от Пазарджик. Дойде една пастирка и какво каза тя? Че Дева Мария е родила 5 момчета и 5 момичета. И 5 дъщери. Каква пастирка е тая? Дошла е от Канада. Еми, ще говоря и ще кажа. Лъже пастирко, ще гориш в ада с тия 5 дъщери и 5 синове. Откъде го измисли? Ето, пише го тук. Коя е майката на тия четирима? И как така четиримата евангелисти и всички, нали, апостоли и всички, там в първата църква не са казали да са споменали поне името на една сестра. А тя казва, най-малко са 5 сестрите на Исус. И се препира там с нас. Какви са тия пастирки? Лъже пастирки. Лъже пастирки. А може аз да им давам повод. Но Господ казва, говори, защото людите ми загиват от липса на знание. Людите загиват от липса на знание. Защо? Защото дойдоха човеци да ни говорят, в момента се изпълва това писание, което апостол Павел говори към Тимотея, какви ще бъдат човеците, ще си насъберат учители, които да им гадаричкат слуха. И аз слушам по телевизията, проповядва един учител и казва, Бог никога, никъде, на никого не е направил нищо лошо. Бог е любов. Той е само добър. И вие съгласни ли сте с това проповедно? Абе, каква Библия четеш, бе, брате? Абе, ти знаеш ли за потопа? Абе, ти чувал ли си за Содом и Гомор? Абе, ти знаеш ли за изпепеляването на Вавилон?
Един мой колега заминава за Вавилон. Като работехме в ДСО монтажа. ДСО монтажа е изключил някакъв договор да възстановят град Вавилон. И аз му казвам, Христо, няма да го възстановите Вавилон. Защо? Защото Бог казва. Как Бог ще казва? Божието Слово казва, Библията пише, Вавилон ще запусне и никога няма да бъде възстановен. И той си изсмяви. Ха-ха-ха, писано в Библията било. Я го да е Петър Мава, ги глупости говори. Библията било писано, Вавилон няма да бъде. Отидаха там, работиха, стана войната в Ирак. И Христо и целият екип пристигат. Христо, възстановихте ли Вавилон? А, щеха да ни изтрепат, виката. Едвам се прибрахме. Ма няма да го възстановят Вавилон, бе Господ е казал. Няма да го възстановят. Е, той мил брат, какво говори? Бог е само любов. Бог не наказва. И по този случай, нали, аз сънувам сън. Прочети, еди какво си. И чета. И затова питам някой, ако знае къде да го намерим в Библията. Аз съм Израилевия Бог, Йехова. Ще накажа всяко престъпление. Когато този пастир говори, че Бог не наказва никого, аз сънувам, че Йехова наказва всяко престъпление. Е, да мълча ли и да се съгласа с него? Бог е любов, той не наказва никого, никакво престъпление няма да бъде наказано, нашите бъдещи грехове са простени, не се притеснявайте. Притеснявайте се, братя, притеснявайте се, защото ако не донесеме греховете си пред нозете на Исус, те плащаме много жестоко. И затова сега казвам, Господи, сгреших, не питах моите приятели, откъде носите това лепилото, откъде носите материала, откъде го купихте? Ами, зарадвах им се, че не дойдоха и им казвам, колко да ви плащам, няма да ми плащаш. Това е заради Господ. Ма Господ не иска крадени материали. Затова, ако тук в църквата носите крадени материали или правите нещо, Господ не ги иска. Не ги иска, защото иска да бъдем точни във всеко нещо, а не сме точни в много работа. И ние си мислиме, и това е, може, и онова може. Какво трябва да направим е този демон, дето казва Яворо, да се махне от нас? Трябва да го заменим със Святия Дух. Дойди, Святи Дух. Слушах една проповед на пастир Бонке, нали, той почина миналата година, и той казва, абе хора, не се чудете, бе, не философствайте, бе. Застанете на молитва и кажете, ела Душе Святи. И аз както го слушах, казвам, ела Душе Святи. И върху мене се изсипа сила. Дойде и ме посети Святи, как гледам телевизията. Ела Душе Святи. Той иска да общува с нас. Ние философстваме. Как ще стане? Трябва да правим еди какво си. Трябва да правим толкова поклони. Трябва да правим такъв пост. Трябва да правим схеми. Такива схеми. Сега ми се, нали, съжалявам за тази жена, която е починала там в Добрич ли беше, къде беше болна от рак. Сега ние ще постим 4 дена, това ще правим и така ще стане. Няма да стане. Защо? Не зависи от вашия пост. Вие слагате себе си напред. Ние ще постим. Ние ще се смиряваме. Ние ще правим еди какво си. Няма да стане. Няма да стане. Няма да стане, разберете ме. Аз ще поста 7 дни. 12 дни пости една сестра и Господ ще ме освободи от еди кое. И не я освободи. Аз си казвам, кажи, аз ще се смирявам, Господи, но те моля ти да ме изцериш. Ако ти кажеш да поста, ще поста. Ако трябва да гладувам, ще гладувам. Ако трябва да направя това. Но ти, разберете, в многото тия схеми оставяме себе си напред. Отиваме в... къде беше? При сестра Руса. И става там в събранието една сестра и казва, Господ ми откри, че когато някой е болен от рак, трябва да отиде при него да пеем и той ще оздравее. И това вече
учение, което навлиза в България. И Димчо се обади, казва, забранено е на жени да получават църква. Тя се разрева, се разплака. Викам, сестро, ама чакайте да ви кажа. Добре, кажи. Един човек беше болен от рак, ние пяхме и той оздравя. Викам, да, вярвам ти, че така е станало. При него е така. Ама ти не можеш да правиш учение сега, от това пейте и Господ ще ви изцеля. Защо? Защото това е противно на Божието Слово. Този човек не е имал смъртни грехове. Ако той е извършил смъртни грехове, пейте си колко си искате. Какво трябва да направи болния? Да изповяда греховете си. Да изповяда греховете. Самия той да се моли. Да призове църковните презвитери да го помажат с масло в Господно име. И молитвата, която е с вяра, ще предигне страдалеца и ко грехове сторил, ще му се простят. Повярвали, не е необходимо да бъдат епископи или митрополити, повярвали християни да положат ръце върху него, защото е писано, а повярвалите ще ги следват тия знамения, ще полагат ръце на болни и болните ще бъдат здрави. Аз се молих по този въпрос и питам, Господи, кои хора имат право да полагат ръце за болни? Защото, когато навърших 50 години, Господ ми говори на сън и каза, днеска ще те поканат в един дом. При една жена болна от рак, помажи я с масло, за да я изцеля. И както си вървех по улиците на София, ме срещнаха две сестри, Валя и Къна. И ги видях, че се смеят на улицата и аз казвам, защо се смеете? Нещо сте видели и смешно ли в мене? Не бе! Питам Валя, къде да го намеря това Петър Велев, а тя ми казва, ето го иде по тротоара срещу тебе. Какво има? Ами Цветанка е болна от рак, умира. Лекарите казаха, ние сме до тук, не мога да помогнем, не може вече да става от леглото. Добре, тръгвам, отивам. Помазваха, първият човек, който помазах, помолих се, положих ръце, помазаха и казвам, ставай. И тя стана от леглото. Майки се опули, ма тя не можеше да стане. Еми, не можеш, има, сега стана. Вика, отивам до туалет. Стана, изправи се, оздравя. След една седмица, може би, или 4-5 дена, ме викат първо район. Майор Николов от Държавна сигурност. Абе на тебе, кой ти даде право да миросваш, бе? Ти да не си владика, бе? Кой ти даде право да миросваш болни хора? Ще те вкарам в затвора. Немаш право да изцеляваш болни. Чакай, бе, аз не съм изцелил болен човек. От крема не съм изцелил болен. А тая Цветанка, кой е изцели? Бог. Няма Бог. Няма ли? А кой е изцели, като няма? Аз не изцели. За да изцеляваш болни, трябва да имаш медицинско образование. И да имаш медицинско образование и диплома, ако не си назначен от Министерството на здравеопазването, нямаш право да лекуваш никакви болни. Нямам право и няма да ги лекувам. Но ще се моля Бог да ги лекува. Забранявам ти да се молиш. А, викам, това не можеш. Е, как нема? Е, не можеш да ми забраниш. Викам, моля ми, стоиш лепя към устата и аз пак ще се моля. Защото аз вътре в себе си ще се моля. Как ще ми забраниш? Е, има нещо, което Държавна сигурност не може да забрани. И то е молитва. Не може. Където и да ме пратят, където аз ще си се моля. И сега, имаше ограничения заради тая коронавирус. Всеки да седи дома. Забраниха ли молитвите? Не мога да ги забраня. Ние си молиме дома. Ние се молиме по телефона. Обаждат ми се по телефона. Молиме се по скайп. Молиме се. Не може. И тогава започнаха срещу мене акции, нали, от разни хора. Петър Велев е отпаднал, той е влизал в православната църква, той не знам, е палил свещи, той не знам кой е правил, той има икона и не знам какво още. Нема право да полагаш ръце и така нататък.
И аз се молям, Господи, кой човек има право да полага ръце за изцеление на Бог? Който е повярвал. А кой има право да помазва в Божието име? Сънувам, че се разхождам из една градина и аз говоря с Господ и Той ми отговаря в съня. Всеки, който е бил кръстен със Святия Дух, някога е бил кръстен със Святия Дух или момента се ръководил от Святия Дух, има право да полага, да помазва ръце, да помазва за изцеление. Всеки. И един ден ме среща пастир Кирил Йотов от Конгрешанската църква, нали, във всички евангелски църкви са били информирани, че Петър Велев няма право да помазва и да се моли за болни, няма право да полага ръце за изцеление на болни. И ме пита, брат Петре, ти на колко години си? Викам, току-що навърших 50. Древната църква е избирала за епископи и е наричала епископи всички мъже, кръстени и ръководени от Святия Дух директно, които са навършили 50 години. Те Господ те ръководи. Ти си на 50 години. Помазва и не се интересува от никой. От никой не се интересува. Може да рипат, да скачат, каквото искат да правят. Бърщам се обратно на това. Ще пеем и Господ ще го изцери. Няма да стане. Трябва да се изпълни това, което Господ. Някой може да стане. При някой може да стане. Но при други не стана. Нали? Вие знаете. Нали? Пастир Вирчев, молиха се цяла нощ. Пяха. И това учение се оказа, че е фалшиво. Как? Като Вирчев си замина. Значи това учение не върви. И сега, нема да говориш против ти учения. Напротив, ще говоря, ние трябва да ги говорим и тия работа. Защото маса хора се заблуждават. Ние трябва да кажем на хората, какво трябва да направиш. Моли се, ти, сестро, Петя, моли се, призови църковните презвитери да те помажат. Извикай да положат ръце върху тебе, да се молят, изповядай греховете си, не крий нищо, бъди съвършено искрена. Кажи си искрено, какво си ги дробил и какво си правил. Който и да си, мъж или жена. И тогава Господ те изцерява и изпълнява Словото си. И още едно нещо има, което не е записано в Библията. Сключи мирен договор с Небесното царство, защото аз съм свидетел. Вече на миналата година 10 души бех изцерени от рак. Когато сключиха мирен договор с Небесното царство, верно, двама си загубиха и царене. Загубиха го след 3-4 минути. Защото не слушат. Когато им се казва, Исус казва, като излезе с дина дух от човека, отива в безводни и пусти места и не намира никъде покой. И си казва, се върна в къща, от която бех изпаден. И като се върне, намира е пометена, подредена, чиста, но празна. Празна. И довежда още 7, после от него, влиза в тази къща и го ликвидират. И става по-зле. Кво е по-зле? Казали на това, който беше 38 години парализиран. Иди си и не съгрешавай вече. Защо? За да не те сполети нещо по-лошо. Кво ще е по-лошо от това да си парализиран 38 години? И тия хора, съжалявам, видах с очите си изцелението на Красимир Павлов, на Първан, е там вънка се молихме, такова помазание, той стана, почна да си кара колата, не можеше да диша, умираше от рак на белия дроб. И след 3-4 месеца и двамата отидаха където не трябва. Други след 10 години, други след 2 години, първа тази Павлина, след 2 години разказва вицове против Бога. И целил е Бог от рак на гениталите с разсейки по всички вътрешни органи за една нощ и тя разказва вицове против Бога. Пламен е свидетел.
Пламен е свидетел, когато тя беше и царена, и е свидетел, когато тя е разказвала пред него вицовете против Бога. Какво става? Връща се демона и го унищожава. И затова говориме за тия лъжи учители, които ви приспиват и говорят лъжи. И ние трябва да говорим истина. Никога, никъде Господ не бил наказал никого. Никъде никого. А Исус какво каза? Ако не се покаяте като галилеяни, ако не се покаяте като тия Йерусалимски 18 души, които ги изби Силамската кула, всички така ще погинете. Каза ли го Исус? Погинаха. 1 милион в Израел, в юдейската война. 1 милион в Йерусалим. Йосиф Лави каза, че са към 1 100 000. И около 200 хиляди са избити от околните народи. Един град, аз вярвам, че е Гадара, скоро четех за този град, той е от племето на племето Гад. Един от 12-те синове се казва Гад. И той отива при Моисей и му казва: остави ме, защото тук местото е много хубаво за скотовътство. Вие минавайте през Йордан, а аз тук ще се заселя от източната страна на Йордан. И нали, заселва се там, без да мине реката Йордан. И какво става? Отглежда добитък. И какво правят неговите потомстви? Отглеждат свине. Много добре, те знаят, че Бог е забранил свинското месо за юдеите, за Израел. Но печалба. И там построяват Гадара. И там един гадаринец среща Исус и Исус го освобождава от бесовете. Йосиф Лави казва: от този град се спаси само един човек, всички бяха изтребени до един. И сега моя мил брат там по екрана казва: Господ никога, никога и никъде не е наказан. А писанието казва, какво трябва да прави бащата? Да наказва сина си още от малък. Посланието към евреите, какво казва там апостол Павел? Че всички ние сме били наказвани от нашите бащи. И да благодарим на Бога, защото Бог бие и наказва всеки и изобличава всеки син, когото какво? А обича. И на друго место казва: горко ви! Горко ви! Ако вие не сте били изобличавани и наказвани. Горко ти, брате, дето говориш по телевизията. Горко ти, ако никога не си бил изобличаван и наказан. Защото ти си незаконно роден син. Такива са незаконно родени синове. Крадат, лъжат, мажат и нямат проблеми, защото нали, те са вече светци. Горко им. И благодариме на Бога. И благодаря на Бога за този сън тая нощ. Материалът не си го купил. Затова ти тече болен. Извикай си майстор там да си купи материал, плати му материала, да се оправят нещата. И не дейте да си мислите, че Господ, ние сега, кой говореше там, къде пътувахме ли, някой брат Юрий ни казва, тук има един блок, който апартаментите са от 1 000 000 нагоре. Да си купиш един апартамент, трябва да имаш 1 000 000. Откъде го спечели 1 000 000, бе, брат? Откъде го спечели? Как? И с лъжи, и с кражби. С лъжи и ще седнеш в този апартамент. И ще кажеш: Господи, ти си много милостив, благодаря ти за хубави нови апартамент. И сега сърдът ми се за това, за този просперитет. Ама нема просперитета, това е мамон. Преведено на български се казва финансов просперитет.
а на еврейски е мамон. А Исус казва, не може да служите на Бога и на мамон. Не може, просто невъзможно. Просто невъзможно. И така ние знаеме кой е платил за нашите грехове. Благодариме му за тие откровения, които имаме чрез Божието Слово, да знаеме какво представляваме. Апостол Павел, великият апостол Павел казва, не доброто, което искам правя, а злото, което не искам. Той го казва, великият апостол. А ние казваме, нямаме проблем, ние сме вече светии. Ние сме светиите от Бачо Киро, светиите от Булина Ливада, светиите, светиите, ама като закъсаме, тогава оле, къде отиваме. Във вътрешния си човек, който е вътрешния човек, новороденият християнин, усеща, намира услада от Божия закон, от Божиите заповеди, от Божието Слово, усеща, храни се, нали? Обаче външният човек не иска това. Външният човек иска да види какво става по света, колко души са загинали, колко са умрели от коронавирус, колко, къде какви катастрофи има, иска и други работи, иска да си пине, да си хапне и после казва, слагайте ме къде искате. Но ще дойде време, когато ще трябва да отговаряме за всеки грех. И този велик апостол казва, нещастен аз човек, кой ще ме избави от тялото на тая смърт? Кой? Слава на Бога, че има кой? Исус! Исус Христос е Той, който ни избавя. И трябва да го помниме, че само чрез Него. Тая тема е малко неприятна, но идват при мене и мъже и жени и казват, че са обладани от сексуални демони, не могат да се оправят. И им казвам, когато ти дойде мисъл, веднага биха и Господи. Ама как бе срам е? Нема да те е срам. И Господ ще ти избави. Живейте духом и нема да угаждате на плата. Кога? Когато живеете духом. Как да живеем духом? Четете Божието Слово, молете се. Молете се на ум, молете се с ума си и с духа си. Събирайте се, общувайте, търсете общение с християните, търсете духовните неща. Живейте духом и няма да угаждате на плата. Ако живееме дух. И тогава благодаря на Бога, благодариме на нашия Господ, че Той прати Святия Дух, за да ни научи и да измести, да избута тоя демон, тоя дявол, за който Яворов говори. Но това е истината. Дали си президент, дали си велик учен, какъвто и ще да си, ти се състоиш от сплав. Свята сплав, свят метал и грешен метал. И докато не се очистиш, колко и учен да си, Библията на Исус, ако я да знаеш, ако не дойдеш при Исус, ако не дойдеш под кръста, ако не дойдеш да изповядаш греховете си и поискаш Исус да те очисти от греховете си, няма как да отидеш в небето, няма как да имаш вечен живот. Защото земният за земното говори и тук ще остане на земята. А кой ще отиде горе? Оня, който е дошъл отгоре. Кой е дошъл отгоре? Отгоре е дошъл сътворение по Божия образ и подобие, тая част и Святия Божий Дух, който ще ни заведе и ни води при Исус. И е наречен дете-водител. И Той, който ни води, от тук ни прекарва, от там, за да ни заведе под кръста. Защото няма корона без кръста. Едно време имаше една картина на стената на старата църква на улица Бачо Киро. На тая картина беше нарисувана една корона и един голям кръст и над
кръста, корона. И отдолу пише с големи букви. Няма корона без кръст. Без кръст няма корона. Не може, ако не отидем при Исус. Ние ще правим упражнения, ние ще постим, ние ще правим това, вие ще правете каквото искате. Без Христовия кръст няма да получите короната. И затова трябва да си спомняме за смъртта на Исус. И затова си спомняме, и затова сме се събрали. Събрали сме си да си спомним за Неговата смърт, за Неговите страдания. Той беше пренесен като агнец Божий за греховете на целия свят. Те са достатъчни за греховете на целия свят, но целият свят не иска да дойде, не иска да си вземе спасение. Избира си други методи, други начини, нали, да отиде в небето. Няма да може да отидете по друг начин. Учените, нали, сега пътуват там някакви милионери и отиват на тая станция. И казват, следващата година или наука ще отидем на Марс. Последващата, не знам къде ще отидат, и може да отидат, отидат до престола на Бога. Няма къде да отидат, защото те ги лъжат. И искрено учените, ако кажат истината, до Марс тялото на човека ще се разложи на нищо. Те го знаят, но баламосват народа, че ще отидат на Марс. Ама те може да ги оковат някакви специални обковки, за да стигнат, не знам дали помните, тук в Царичина копаха майори и полковници и търсеха костите на Адам. Адам бил тук в Царичина. И журналистите ги питат, тия там казват, абе, как бе, това са хиляди години, бе, как се запазват костите? Ама те са, бика, специални кости, които са в каменна обковка. Костите са в камъни. И Адам е дошъл от не знам коя си планета и е каснал кораба тук до Царичина. И добре, че имаше един сталински министър на отбраната, го направиха. И той каза, заредил сме станали в цяла Европа, ни се смеят. Търсиме кокалите на Адам, вика тук. И нареди няколко 18 метра са пробили надолу с пиловиден отвор. Нали? Майори, полковници, и аз познавам момчетата, които са стоили отвънка, са пазили войниците. Войник не може да влезе вътре, защото освен това, там при костите на Адам било и съкровището на Калоян, там при Царича. И копат. Копат ли? Копат нощно време. И Сталински нареди няколко самосвала бетон да ги изсипат там и да спре. Да спре тая лъжа и измама. Там беха оплетени и министъра на отбраната, и не знам кой, и пратиха в Израел да разгадават писмото, една Логинова се казва, взима писалката и писалката си пише. Кой пише? Бе, дяволът. Его. Ето го къде е. Същия. И така, благодарим на Бога, че в Христа Исуса, нашия Господ, можем да дойдем до Всемогъщия Бог, имаме достъп до престола на благодата. И можем вече не с половин душа и с половин дух, а с цялия си ум и с цялото си сърце да служиме на Божия закон. И плътта да бъде поробвана от този закон, за да живеем вече не по плът, а по дух. Защото в следващата глава ще разгледаме, нали, тя започва по същия повод, и тъй сега няма никакво осъждане за уния, които са в Христа Исуса. И няма никакво осъждане. И аз чувам, даже помня кои братя беха, които казват, мен не ме интересува, аз уповавам на римляните едно,
8:1. Какво уповаваш, брате? И тъй, сега няма никакво осъждане за ония, които са в Христа Исуса. Няма никакво осъждане. Така ли? Само, че това не е целият стих, бе, брате. И как не е? Ами не е целият стих. Има още мъничко там. И това мъничко казва, които живеят не по плът, а по дух. За тех няма осъждане. Ония, които живеят по плът, ще има осъждане. Макар че са в Христа Исус, ако живеят по плът, ако воюват по плът, ако воюват по плът, които живеят по дух, които се ръководят от Святия Божий Дух, които са приели Святия Дух, като ефесяните, приехте ли Святия, нито сме чували да има Святия Дух. И сега срещам един много ревностен брат, сино му сега е пастир и другите, няма да казвам имена. Абе, брате, чувам, твоите хора казват, че ти проповядваш only Jesus. Няма Святи Дух, няма Отец, има Исус. Исус е и Отец, и Святи Дух, той е всичко. Еми, брат Петър, кога ти кажа, американците докараха два тира тук с помощи, помогнаха ни, дадоха ни материални средства и ги поставиха да проповядат. И ти американци проповядат only Jesus. А викам, като си да сте американците, ще кажеш на хората, ей хора, има триединен Бог, Отец, Син и Святия Дух. Няма only, няма само. Няма само. Има Отец, Син и Святия Дух. Ето те са нашия Бог. Отиваме при Бог Отец, като при мой Отец. И говориме с Него благодарение на жертвата на Господ Исус Христос. Иначе няма да стане. Аз съм свидетел на Мони, един еврейн, който казва, закъсах в пустинята и се моля, Яхова, Елохим, моля ти се, умирам от жажда, виках, няма отговор. Няма отговор. И накрая си казах, абе тия християните говорят за някакъв Исус. И аз да се опитам да се помоля за този Исус. И се помолих, вика, в пустината, викам, Исусе, ако ти наистина си Божия си, ако ти си дошъл на Голгота да умреш за моите грехове, помогни ми, че умирам от жажда. Умирам. И не бех си свършил молитвата и изведнъж некой ме тупа по рамото. Това се обръщам един в Палестинец и се оплаших. Той е, не бой се, аз съм християнин. Цел ден те гледам, че се печеш там на слънцето и реших да дойда да ти помогна. Носа ти една бутилка вода. Косата, вика, ми се изправи. Ето как може да се отиде. На практика Мони показа как може да се отиде при Яхова, как може да се отиде при Елохим? Чрез името на Исус. Чрез името на Господ Исус Христос. Така можем да отидем при Него. И аз му казвам, Мони, искаш ли да се помолим сега за тебе, за твоето и царене? Няма да се моля на трима богове. А как на трима богове? А вие сте много божници. Вие верате, Бог Отец, Бог Син, Бог Святи Дух. Това са трима богове. Аз не съм бог. Ти разбираш, че аз съм еврей. Абе, аз не мога да се моля на други богове. А не, бе, това е. Ние сме на маса. И на масата имаше яйца и аз вземах едно яйце. Колко яйца държа в ръката си? Едно. Това яйце има ли жълтък? Има. Белтък има? Има. Черупка има? Има. Е, колко са яйцата? Едно. Е, разбираш ли ми или не ме разбираш? Кой иска да кажеш един Бог в три действия? А, не знам дали е три действия или три състояния, но яйцето е едно. Яйцето е едно. Добре, вика, ще се съгласа да се моли за мене, ама няма на коленича. Абе, вика, ма кой искаш коленича? Ама той по-нисък от мен, от тука ми е некъде.
И като почнах да се моля за него, не можете да си представите какво помазание, каква сила. Ама много ги обича. Ама обича ги по обещание. Те са по обещание на Аврам. Ама много ги обича. Ама молих се, ама не мога да се спра. Замони. И там седеше един брат Йосиф, се казваш. И той ходи в Израел. И като дойде ми каза, след 2 години, брат Петре, много здраве имаш от Мони. Мони, Антония, жена му, двете му дъщери, двамата зетове, всички са в Евангелската църква. Всички повярваха. Всички повярваха. Как? Ми опитай. Господи, умирам, моля ти се, изцели ме. Исусе, а той чува. Това е, оттам. Оттам идва изцелени. Но ние не се молим. Мислиме си, че трябва да дойде един специален човек от специално място, със специално помазание, всичко специално. Нема бе човек, където и да си, в пустинята си, гората си, като Боже, Господи, помогни ми. И той ще помогне, и той ще обърне, и той ще, и той ще благослови. И така да си спомниме за страданията, които Господ понесе на Голгота, на кръста. Нали, това, което се знае от историята, вие сте го чували много пъти. Евреите са ударили 39 удара, 40 без един, с камшици. Ти камшици са били и изплетени от волска кожа, на които са навързани, натрошени парченца от кости. От животински кости, примерно от тези теле или волк, коста е начупена на кости и са навързани там на много те сиджимки, така и викат, на камшика. Плюс парченца олово. Нарезали парчета олово и с този камшик са ударили Господ Исус Христос. И той е страдал заради мен. И той е бил мъчен. Костите му се разглобиха. Сега, според дали тук е бил пробит, дали тук е бил, защото ако е бил тук, ще да се изкумне. Обаче, предполагам, че освен, че са заковани, те са били вързани ръцете им за кръст. И сигурно сте виждали по разни разпятия, че освен, че са заковани, те са вързани. Един ден ми се обажда полковник Илиев от НСО. Брат Петре, научи ли? Какво бе, Сашо? Александър ли? Намери ли се, вика, една кост на крак и там е забит, вика, пирон, четвъртит пирон, но забит е там в глезена, не отпред, в глезена. И учените са доказали, че това е крака на Исус Христос. А викам, Сашо, как може да и вериш на тия лъжци, бе? Какъв крака на Исус, бе? Крака на Исус е при Бог Отец горе, бе. Вие разбирате ли хората как лесно се... Учените намерили и това е крака на Исус Христос. Да, така е. Забили са му такъв в глезена. Знаете ли колко боли там на кокълчето, ако се удари? Удрали са на кокълчето. Колко боли там. А те там са забили. Перо. И защо? За мене, за тебе. И сега ние като си спомняме за смъртта на Исус, да си спомняме за Неговите страдания. Правиме го, за да напред, да не му нанасяме удари. Да не му нанасяме удари. Една сестра, Галя, и тая Галя, Галина, е санула Господ Исус Христос с търления венец, тече кръв по лицето му. Връща се той към нея и казва, Галина,
убиват майка ми. В момента убиват майка ми. Как убиват майка му? Като казват, че тя е родила 5 синове и 5 дъщери. И сега, нали, казвате, не дей да говориш. Е, как да не говоря? Чувате ли ме? Пастири, по телевизията какво говорите вие? Вие убивате майката на Исус, като говорите, че е родила 5 дъщери и 5 синове. Къде сте тръгнали? Ще ми бъдете благодарни един ден, ако ме послушате. Защото ако не ме послушате, с всичките си дарби, с всичките си знания, с всичките си дипломи, ще се събудите в ада, в огненото езеро, вие, които говорите, че Дева Мария родила 5 дъщери и 5 синове. Защото лъжите, защото е лъжа, защото е писано, коя ги е родила, другата Мария. Мария Пева, пише в Библията. Откъде го измислихте? Откъде? От Библейския институт. По заповед на господин Антихриста. Вие ще проповядвате, че тия синове ги е родил Дева Мария. Че тя е родила още 5 момиче. И те го проповядат. И аз съм длъжен да им кажа, че съм от кръвта на всички, които проповядват, че Дева Мария е родила 5 синове и 5 дъщери. Чист съм от кръвта им. И сега тук има свидетели от Пазарджик. Нали бехте? Какво каза оная пастирка? 5 дъщери. Тя ги е родила. Тя ги е родила. И ние казахме, пътуваш за ада. Кво иска да кажа, че аз съм еретичка? Еретичка си, опасна еретичка. Записано е в, мисля, че е на 6-ти Вселенски събор, да не излъжа, но там пише, който проповядва, че майката на Господ Исус Христос е родила други деца, да бъде анатем. Това е записано. Събрали са се епископите от целия свят и са изговорили анатем. Освен това е записано в посланието към галатяните, първата глава, 8 и 9 стих, който проповядва нещо по-друго от това, което ние ми проповядвахме да бъде анатема. Дори ангелът небето, ако слезне и ви проповядва нещо по-друго от това, което ви проповядвахме да бъде анатема. Изговорена анатемата. Ама ти ни кълнеш, ама не ви кълна, бе, предупреждавам ви. Ако се свестите и опомните, съдният ден ще дойдете и ще кажете, брат Петре, благодаря ти. Трябваше да вземеш едно дърво и да ме удариш по-здраво, за да се свеста и да се опомна, да спра да проповядвам тая лъжа. Тая ерес. Ерес. Нека ми чуят професорите. На моите уважения към професори. Вълчанов, Шиваров, Бенемин Пеев, чуйте ме, какво сте писали в речника там за братята на Исус? Кой е родил Яков? Кой е родил апостол Юда? Какви лъжи сте писали там, бе, професори? И вие мислите, че аз ви мразя. Напротив, обичам ви и искам да се опомните, за да не горите в огненото езеро. Защото Господ няма да се церемони. Убивате майка му. Опитвате сега да убиете майката на Исус. Няма да успеете. Няма да успеете. Православните и католиците нямат проблем. Мартин Лютер, Цвингли, Калвин говорят по това, що за глупост е това? Да се говори, че майката на Исус е имала семейен живот с стареца Йосиф. Това го говори Мартин Лютер. Що за глупост е това? Значи още тогава са го пръскали този слух. И сега се разпространява. И вие, които сте потомци, нали, привърженици на Мартин Лютер, на Калвин, вижте какво са проповядвали 1550 година. Какво са проповядвали по този въпрос? Вие, които наричате себе си протестанти.
Има, разбира се, и други неща, които ние трябва да изобличаваме, защото ако ги следваме, ще си загубим спасение. Това е лъжата, че Исус сестро, не те чувам. Некой да ми преведе. Не чувам. В църквите се говори, така? Че Иосиф е бил вдовец и се въженил. Два били деца от първият му брак. Така че всъщност... Ама то го пише, бе, той има Библия, бе. Той има Библия, бе, Мария Алпея, то е писано. На кръста, на Голгота, го следваха жени, които дойдоха от Галилея, които беха от Галилея. И там бяха Мария Магдалина, Мария Клеопова, майка му Мария и Мария, майката, така пише, майката на Яков и Йосия. Ето я майката. Яков и Йосия. А Юда казва, аз съм брат на Яков. Ето на той е Яков. Той не е брат на Яков Заведеев, защото ние знаем, че Заведеевите са Йоан и Яков. Той е другия Яков. И този Яков е бил епископ на Цариградската, на Йерусалимската църква. Иисус казва на майка си, на младия Йоан, ето майката. И той я взема и я заведе в град Ефес. Ако епископа на Йерусалимската църква, Яков, беше син на Дева Мария, той нямаше ли да вземе майка си? Ми ще я дава на Йоан да я води в Ефес. А ви разсъждавайте. Обаче така са им наредили да го говорят, за да сеят ереси, за да може хората да се прибират, да се карат. То е написано. Това са. Те фактически са деца на братовчетка на майка. Те са деца на братовчетка на майка. И те са втори, трети братовчени с Исус. Нема, не са нищо общо, не са му синове и дъщери. Но ние са други, госпожа. Ония, които са... Добре. Иосиф са други. Добре. Да, ама те... Трябва да говорим истината. Кой каквото иска да говори. Но това е дух. Това е дух. Аз ви казвам. Говоря ми тук пред кръвта на Исус. На Амбона и вярвам, че тук е Святия Дух. И Господ стои тук. И аз имах видение за това място, че Господ е тук зад мен на Авона. И целият е като слънце в светлина. И той ни наблюдава и знае какво говорим. Обадиха ми се по телефона. Брат Петре, синовете ми ги мъчат бесове. Синовете му са пастири в 50-та църква. Нощно време не могат да спат и проповядват. И сега, нали, не говориме, отиваме да им помогнем. От дума на дума това да не сте направили, да не сте похули, това да не сте направили, стигнахме до братята на Исус. И да, ми да, да, тя ги е родила. И ги питам, братя, можете ли да кажете, Господи, ако Яков, Йосия, Симон и Юда не ги е родила твоята майка, а ги е родила друга Мария, ние съжаляваме, че така сме учили хората. Казвате това нещо, молиме си и Бог ви освобождава. О, не, това няма да го кажем никога. До 2 часа през нощта сме ги молили. Кажете го да ви освободи Господ, бе. Кажете го, бе. Няма да го кажем. Защо? Защото ги държи вече този дух на Антихриста. Ето го духа на Антихриста. Няма нужда от чипове. Чипове ще има, да има, не, нема чипове.
Щом проповядаш лъжата за Исус, ти вече си слуга на Антихриста. Съжалявам за тия момчета. Младежи проповядат ревностно, обаче нощно време ги мачкат дяволи. Какво означава това? Че не дай си Боже, утре катастрофират, тия дяволи ще ги заведат директно в огненото езеро. Ама ние проповядахме Исус. Проповядахте лъжи. Не може да лъжете за братята ни. Не може да безчестите майката на Исус. Това съм чул, това говоря. Господ ми говори на сън и каза, когато безчестят вашите майки, вие скачате да се биете. А когато сега безчестят моята майка, вие защо мълчите? Защо мълчите, братя и сестри, когато безчестят майката на Исус? Ами да не си развалиме настроенията и отношенията. Да не си развалиме отношенията. Говорете истината. Не се плашете. Говорете истината и истината ще ви освободи и никой не може нищо да ви направи. Може да ви заплашват, може да ви говорят, това ще направим, онова. Може да правите какво си искате. Но ние сме длъжни, защото утре Господ ще ми изиска кръвта на тия момчета, на тия млади пастири, ревности пастири в Русе. Ще кажете, каза ли? Еми, не ми беше удобно. Така ли? Не ти беше удобно. Защо? Еми, да не си развалиме отношенията. Нали трябва да се почитаме, да се уважаваме? Нали трябва да се почитаме? Освен това, се оказа, че ги върти лъже пророчески дух. Нали? Пророкуваха ни, по пътя вие двамата ще се скарат. И когато Дим ще се прибере от дома си, ще се скара с жена. Нито се карахме по пътя, нито Димчо се кара с жена. Какво е това пророчество? Лъжливо. Почнете ли да проповядвате лъжи, ще ви хванат лъжи пророчици и духове и ще почнете да пророкувате лъжи. Нямаме нищо. Ама ти говориш против пророк. Не, моля ви се. Аз почитам пророците. Аз познавам братя, сестри, които са пророкували и пророчествата им се изпълниха в моя живот, в живота на сестра ми, в живота на Румяна, Господ те и цари, стана една жена и каза, Исус си е хвана тук за сложи си ръката, Румяна умираше, рак на гениталите с голяма буца на десната гърда, всичко изчезна, 3-4 години беше жива, докараха тук и я ликвидираха. Сестра ми не го вярва, но аз го вярвам. Защото като дойде тук, аз отидах в нейния апартамент и се помолих, положих ръце върху Румяна, тя не можеше да ходи. Не можеше вече да ходи. И тръгнахме от нейния апартамент, за да я закараме при сестра. И трябваше да мине едно разстояние там, което е така леко наклонено. Но това разстояние, да речеме, колкото са стъпалата. Нали, стъпалата тук, само че е по-наклонен и тя не може да го изкача. И ние двамата сестра ми я носиме да го изкача. И като отидахме от тях, тръгнахме, нали, вървиме. Руми казва, нещо става с мен. Нещо става. Придобивам сили, идват ми сили. И тя, ония, които сте ходили от сестра ми, знаете, че тя живее на четвърти етаж. И Румяна сама нагоре изкачи четвърти етаж. И аз вярвам, че Бог е цари тогава. След това дойдоха специалисти, докараха някакво специално лекарство от Америка или от Канада ли беше, както и на Сашка. И тя се срина с това лекарство. Искам да ви предупредя. Когато Бог ви изцери, не дейте се занимава с никакви лекарства. Аз ви казвам, когато става дума за рак, рака е демон. Аз съм свидетел как излиза и как се връща. Как се върна на Савка Шипкова след 10 години, на Павлина Барковска след 2 години, на Цветанка Харизанова след 5 години, се връща. Защото човека извърши грах и дявола и демона се върши. Как се върна на Парван след 3 месеци, как се върна на Красимир Палов след 4 месеци,
отива Красимир и казва, сили, изпълнен съм с сили. Идва там с лаптопа и с инструмент и почва работа. И отива на едно събрание на сатанисти. И на другия ден умира. Не може, разберете. Ели Христос, ели Антихриста. Не може пред Бога. Не може. И съм видял как се връщат тия демони. И затова ви казвам, и царилите Господ, държ се за Бога, клани се за Святия Дух, търси Бога, моли се, живей Духом и Той ще дойде, пак ще дойде демона, ще погледне и като види, че вътре в твоето тяло е Святия Дух, както казва пастир Бонки, ще каже, пардон, Исусе, мястото е заето, квартирата е заето. Не може да влезе. Ако ние пуснем Исус, ако пуснем Святия Дух, няма да влезе. Ще си отиде. И така, брата и сестри, ще се молиме. За съжаление, брат Димитър Кроличев го няма. Дали той, дали му и казахме, че ние започваме, но всички ще се молиме, ще си спомним за Христовата жертва. Тук има две бележки и аз имам няколко нужди да предложа. Имам здравословен проблем. Моля Бог за милост, за изцеление. Сестра Вера. След направените изследвания резултатите са добри. Благодаря на Господ и подкрепата за молитвата на братята и сестрите, брат Гергин. Господи Исусе Христе, моля те, спаси моите родители. Дай ми целение, откри им се като жив Бог. Помогни им да приемат Божието Ти Слово за авторитет. Отвори духовните очи на сърцата им, дай им нов дух, нов ум, ново сърце. Освободи ги, Боже, те моля от всякаква демонична опресия. Премахни, Боже, пелената на техните умове, разруши неправилните крепости в техните умове, помогни им да се новородят и като е Твоята воля, помогни им и ако е Твоята воля, помогни им да получат и кръщение със Светия Дух и огън. На моя татко и майка си смили, се смили Боже, помилвай ги, докосни ги с Твоята десница и ги излекувай. Съвършено, според Твоята Божия воля и за Твоя прославя. Амин, брат Веско. Така това беше брат Гергин, брат Веско. Децата ми слушат сатанинска музика, а знаят, че не трябва да се молим да се осветят. А знаят, че не трябва. За сестра Лили Петрова, за здраве, ставите на краката. За сестра Павлина, помощ за здраве, подкрепа, защита от грабители, антихристи и преследване. Преследване. Да се молиме за сестра Евгения. Ние се молихме миналия път тук на брат Сецо, дъщерята. Има страхове, психични проблеми. Може би и от тая коронавирус ли, откъде са дошли тия страхове и сега изпаднало едно такова състояние. Да се молим за сестра Петя от Пазарджик. Петя, тук ли е Петя от Пазарджик? Ето я, ще се молим за нея. Да се молим за Калина. В много тежко състояние се намира мъжа и
как се казва, тая заболяване, където умират клетките на мозъка. Санчо. Алцхаймер. Да, той в това състояние седи на един стол и, и знае. О, милост за Йосиф. Да се молим и за сестра Невена, която е болна от мултиплена склероза. Ние се молихме по телефона. Тук искам да ви кажа едно свидетелство. Али мултиплената склероза, мисля, че автоимунно заболяване. Медицината казва, че стигат ръце и не може. Отидахме си на сестра в Надежда, едно младо момиче, 18 години, парализирано, не може да седи дори, когато седи, седеше там, от всякъде я заграждаха с възглавници, да не падна ляво на дясно. И помолих майката да ни остави насаме. Го разпитах я и момичето си разказах какви грехове е правило. Помолихме се и тя разбута възглавниците и седна на легло. Отидахме си и след 3 дена майка се обажда и казва: брат Петре, не идвай, защото мъжа ми е полковник от пожарната. Полковник, голема работа. И като беше командировка в Русе, и като се върна, и като видя Мариана, май си казваше момичето, да седи на прозореца и я видя на прозореца и изтича: какво е станало, дъжте, какво? Идваха едни християни тук, молиха се за мене и Господ ме и се: какво? Християни? Ще ги разстрелям, ако ми стъпат християни в къщата. Брат Петре, това чувам от мъжа ми, това ти казвам. Не идвай! И какво да правим? Не идвай! Петър и Елвира поканиха ни в военна болница с брат Жоро да ги посетиме. Автоимунно заболяване, парализа, ръцете, така, кожа и кости, стрес. Изживяла е някакъв стрес. И аз го казвам, защото като се каже греха, той става явен и Господ го прощава. Нейният мъж е изневерил и след това е казал, изповядал, че е изневерил и тя се е сринала и мултиплена склероза. И сега ние я молиме да му прости. Не мога. Не мога. Той ме е вземал, каквато ме е родила майка ми, аз съм му вярна, не съм и помислила да му изневера и той ми изневера. И брат Петър вика, плача, вика, моля ти се, прости ме. В работата една мръсница там ме подведе, съблазни ме, съжалявам, съжалявам, моля ти се, прости ми. Я карахме да повтаря няколко пъти и прощавам му, прощавам му. И той се обади и казва: брат Петре, моята жена е добре, нададе не знам колко килограма, движи се, играй гимнастика. Докторите казват, това не е възможно, това е, как му казват докторите, един период и после щела пак да се върне. Е, това е вярата на доктори, на невярващи. Нали? Как се казва това? Болен от рак, оправи се един месец, пет месец. Някаква дума имате. Ремисия. Ремисия. Това вика ремисия. Ма нема ремисия, бе, Бог е изцерил, бе. Скачайте да играе гимнастика и да ходи. И затова не вяна да вярва, че Господ е мощен и силен да изцери. Силен да изцери. Аз съм свидетел на, нали, тук е, на невяна е засегнати говорът. Една сестра Кети не може да говори нищо. Една дума не може да ни каже. Не може да се движи, не може да ни напише. Ние отиваме там, молиме се с брат Цецо,
След два дена тя свидетелства на батюшка Кирил, че Господ е изцелил. Говорът се оправи, езики се отваря. Чували сте и знаете за сестра Фиданка от Кюстендил. Нейният говор беше увреден. Увреден от иглообождане. Защото хората ходят насам натам, ще се молим и за брат Павел. Не знам дали стана втората операция. Знае ли някой? Цецки, знаеш ли за от Теодора? Направиха ли му втората операция? Обади ми се, Теодор ми се обади. И каза, че се е влушил с нощи. Каза, че брат ти се е влушил с нощи. С нощи се е влушил. Влушил се, да. И вика да се молим, аз се моля, обаче... Ама я се моля, ама му казвам. Абе, Павле, покай си за тия камъни, бе. За тия камичета, дето... Не, не ми говори. От Корея има некви хора, некви лечители, легаш на едни камичета там, камъни, нали? И пускат некъв ток по тия камъни, нещо става, не знам какво става, и човека се чувства добре. И той идва 5-6 пъти при мене и ме агитира и аз да отида само един лев на сеанс. Един лев, 40 минути или половин час не беше. А викам, Павле, ние си имаме наш Господ, огъня на Святия Дух, топлината му е много по-силна и по-приятна. Не, не, аз тук с тебе няма да се съгласа. Няма да се съгласа. Ама, какво да правим? Ето. Оня ден, говори ми и сега се е влушил. А аз се моля за него всека нощ. Моля ти се, Господи, вдигни го, благослови го, помилвай го. Защото е в много тежко състояние. Жена му не му е говорила няколко години. Не му е казала една дума. Живеят, нали, ядат с път и тя мълчи, като няма и не му говори. Дъщеря му и тя не му говори, тя е пак станала католичка и казва, че протестантите са отстъпници, те са, не знам, еретици, не знам какви протестантите. И той и баща е еретик и тя не иска да говори с баща си. И е станала много духовна, като е отишла вече в католическата църква. Няма нищо против, ходете в католическите, православна, къде искате, молете се, няма проблем. Аз съм свидетел, Илия Бонев го познаваш, беше болен от левкемия, отива в Александър Невски, моли се, моли се, моли се там в един страничен алтар и казва, усети, че ме посети Святия Дух и цери ме. Излизам по стълбите, но усетих, че още нещо ме напада. Върнах се още една молитва и край, край на злокачествената анемия. И доктора го пита, абе Илия, какво направи ти то здраве? Молих се на Бога. И тогава да се молим и ние за другите болни. Всички. Негов приятел беше в същата стая. Помниш ли? Той си отиде. Обаче той, приятел му, каза, аз съм готов. Аз съм готов за небето. Вика, всички избраха. И докторите викат, дай да се молим. И коленичихме, вика, и се молихме на едни скари там. Каза ми, някакви скари имал там, коленичихме, вика, с докторите се молиме, ама болните не искат да повярват. Те докторите се молят, болният не иска да се помоли. Умира и не иска да се помоли. Кази, брат Фис. По-близко да не викам. При нас, когато се събирахме на дружба там, боксовия салон, да. Идваше един мъж, така височък, с колело, таксиметър, шофьор, еднолична фирма. И той също ходеше там на сеанси. Да. И говореше, че било лесно, било какво и накрая към 800 лева гледало за некои хилинче си го носи вкъщи. Този човек, брат Петре, след това се разболя от рак. Аз му говорих, срещахме се там по улицата, говорихме, ела, ела, ще се молим, ще се отречеш. Каза, не, и почина. Казваше ми той, че тия камъни били някакви кристали, излучвали някакви енергии. И всички тия кристали, като солни кристали, захарни кристали, като спиш върху те. Окултизъм, окултизъм. Запомнете го. Нема кристали. Окултизъм. Може и Павел да се е купил такова, брат Павел, килимче. Не знам. Вижте какво правят. По един лев, нали, там ти е добре на половин час.
по един лев ти се чувстваш добре, добре, и ми вземи си едно килимче дома, вместо да идваш тук, колко струва? И 1000 лева, 800 лева, а много са ефтини по един лев хора. Нали трябва да си продаш килимчето? Не им вярвайте. Съжалявам, сега какво да направим за брат Павел? Господи, говори му директно на него, да се отрече, защото той ако не се отрече от тия камичета, от тия, от това е окултизъм, това дълго държи. Това дълго държи. Първата операция е сполучлива, много добре, а втората, ето, влушил. Обаче, може би, не знам, ето, може аз да съм виновен, защо го питах за тия кристали. И той, не, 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 аз знам, аз съм опитал, не, ти се заблуждаваш. И като каже, и приеме лъжата, и Святия Дух се оскърбява, оттегля се, и ние после викай, пости, прави какво искаш. Добре. Кристали работят ради окултисти там. Ама окултисти не работят с кристали, бе хора. Така. Северина. Имам миомен възел и кисти на яйчник. Ще се молим и Северина трябва да излезеш. Тук е. За Трифон и Красимира да се покаят и да повярват в Бога. Продължаваме. Обади ми се по телефона брат Явор от Съединените щати, каза кой там град, кой щат е. Но между другото каза, че е станало големо поражение там от този коронавирус, защото хората са се разбунтували в този град и са казали, когато президента си сложи маска, тогава и не си сложи маска. И никой от този град не искал да слага маски. И маса народ е избрал в неговия град. И той се моли за Явор, да се молим. Българине, неговата майка е наша сестра. Аз му бех на сватбата на Явор. Той се венчава в църквата Света Неделя. Мисля, че за американка се е. И е заминал и казва тук, нали, обади ми се, молете се за мен, за дъщеря ми, за жена ми, вика, тук е ужас, вика, в нашия град е ужас, страшен мор, защото са се разбунтували и после аз чух това, че брат Христо и каза, че наистина са го обвинили президента, но той казал, какво беше, аз паза разпоряди от 2 метра. Аз до 2 метра до човек не се и затова не носа маска. И затова не носа маска. И сега какво ще им стане като сложат маските? Ето и аз съм с маска. И какво? Защо? Господ ще ме пази. Е да, ама не ги пази. Не ги пази. Сигурно знаете, нали в Австрия един хор, евангелски хор, нали им казват да сложат маски. Те казват, ние как ще пееме с маски? Верно, как ще пееме с маски? И целият хор се е заразил. Имало и 3-4 хористи, целият хор е болен в паста. И обясняват по телевизия. Когато пеят хората и издухват, нали, въздух на банка, микробите. И после около хора е пълно с микроби, те поемат дълбоко въздух, за да могат да пеят. Дълбоко и оп, право в белия дроб. И какво ще стане? Ние няма да носиме това, ние няма да правим. И ви правете. Сега, верно е, нали аз не го разбрах, ама ми го преведах оня ден, че Бойко Борисов казал, в ресторанта с маски. Е, как ще еде човек с маски?
Как ще ядеш? През маската му. Моли да яде, вика. Нещо да оправят тия там, докторите да решат. Не може с маски в ресторанта, нали? Трябва да си отваряме устата. Така и ние сега. Вярваме, Господ ни пази. И се молиме за Явор, Господ да го пази. Със съм беше някакъв щат. Със, забрави го, както и да е. И Бог да го благослови него, майка му, баща му, сестра му има проблем. Да се молиме за Добринка, която се намира в Италия, има рак на дясното бедро, горе, близо до ставата. Също като на Мирослав. На Добринка също като на Мирослав. Тя вярва в Бога, моли ни да се молиме за нея. Мъжът е Антон, той е пак с отрязан крак, с един крак. Да се молиме също за брат Димитър от Бутонец. Той дойде тук, молихме се и аз усетих голямо присъствие и помазание по време на тая молитва и му казвам: искаш ли, сега кажи, в момента Святия Дух е тук, отричам се от никотина и отричам се от цигари. Не, брат Петре, само по две цигари на ден да си пушам. Само по две цигари. И не стана изцерен. Сега се обажда и казва: слава на Бога, и двете цигари ги хвърлих, край на цигари. Но имам проблеми. Аз бех 150 кг. Той е височък, нали, към 180-90, ама 150, представяте си. Моля ви се, молете се на Боли на Ливада да свала килограми. Не може, 150, как се носи 150 товар? Трябва да е не повече от 100. Не повече от 100, ако е 1,90, 1,80. Така, и за сестра Красимира от Левски, где се обади, милата, много се чувства немощна, кръвното налево нагоре, надолу. Ще се молиме за сестра Красимира. Ще се молиме и за другите наши брати и сестри, ето и за ти нови бележки. Да се помолиме за мен, Мария, да се изгонят идолите и злите питони. Исус Христос да изгони всички и шума в ушите ми. Да се молиме за сестра Зарапка от Божурище, за дъщеря й, за сина й, ще се молиме, да се молиме за моя брат Боян и неговото семейство в Пловдив, за изцеление на червата и приближаване към Господа брат Явор. Да се молиме за роднините ни, братя, сестри, молете се, братя и сестри, имат значение молитвите. Не ви плаша, нали, но една нощ се чувствах много зле. Задушавах се, не можех да дишам. Сърцето ми спираше. Туп-туп, нямам. Туп-туп. И по едно време, точно в 2 часа, виждам един квадратен черен тунел. И в далечината един скелет. Череп, нали, скелет. И аз се помолих, в името на Исус всички болести, зли, нечисти духове, вън от къщата ми, вън от тялото. На другия ден ми се обади една сестра и каза: брат Петър, точно в 2 часа се молих за тебе и чух глас. Смъртта дойде при Петър Велев. Смъртта дойде. В 2 часа аз виждам скелета, а тя чува, смъртта дойде, но си отиде. Благодарение на сестра Цеска, на сестра Цветанка,
на брат Панталей, на брат Тодор. И благодарение на вас смъртта си отиде. Дал съм нещо повод, може би не знам какво е, що е, но това го преживях. А от друга страна, преди това сънувах съм, че ще умирам. И викам, как ще стане тая работа, ми викам, мисля си, еми телото ще падне на земята, аз ще излезе от тялото и това е смъртта. И дойде някакъв огън, мина около мене, обаче телото не падна, аз си останах, викам, а още съм жив. Може би това е било това изживяване. Има ли значение, че сте се молили за мене? Ама има значение. Има. Затова молете се един за друг. Имаме времето. Вечерно време. Нощната молитва е много важна. Аз ви казах миналия път. Почвам от брат Христо. Молите. Сестра Розали, Крис, Панч. Тук седеше сестра Мария. Нали, Терба, Иван си отиде. Отзад е Панчо, сега Панчо е тука. Иоанна, нали, Пламен е там. И си ги представам цялата църква, мина от цялата църква, синове, внуци, си дъщерите ни Страваня, зетовете, Фико и другите и така нататък, всички. И след това почвам моите родини. Един по един, един по един. На братовчери, децата, внуците и така. Какво правим? Ми говорим и си с Господ. Говорим и си с Господ. И тогава дявола няма достъп до нас. До нас има достъп. И като има такива, нали, случаи, нападения, има, нали, аз го усещам в молитва. Например, имаше скоро, имаше някаква жена, се молехме и какво беше там за една жена, се молехме и, нали, имаше подобрение, сила, благословение, тя се подобряваше, всичко вървеше добре и изведнъж молитвата се изпира, страшна съпротива и хората отишли при някаква гледачка. И тя им казала, това ще направи това, това, това и тя ще оздравее. Болен от рак, ще пие шума от не знам какво, ще пие, нали, копър и не знам що си и рака ще изчезне. Ама не изчезна, жената почине. Молиме се, човека се е покаял, приел е мирен договор на грешника с небето, сключил е завет с небесното царство, покаял се, кръстил се и накрая отива при някоя гледачка. И какво става тогава? Святия Дух се оскърбява и само се оттегли. И жената почина. И ми се обаждат и ми се карат на мен. Ми, що ние 4 дни, 5 дни постихме, а па тя защо не оздравя? Ми, защото къде е тръгнал? Къде сте тръгнали? Къде сте? Запомнете го, моля ми се. Понеже тук е сестра Петя, нека да знаят, тия неща не трябва да ги премълчават. Нали? Не трябва да ги премълчават. Ти се чувстваш добре сега, нали? Не, не. Не си добре. Обаче, като бехме при нея, тя е добре. След това, докато беше на долуна, точна гара, изтърпя до края. Разберете ме, няма да стане. Искам това да го запомните и да ме чуят целият свят. Господ няма да стане съучастник в никаква лъжа. Ама никаква! Сестра Майя е парализирана. Нейната майка идва при мен, Христина, и казва, брат Петре, мултиплена склероза, но е на легло. Аз съм набрала едни билки и вярвам, че Бог ще изцери Майя с тия билки и се моля, Господи, благослови, освети тия билки и изцери Майя. И аз си казвам, сестра Христина, няма да изцери. А ти не вярваш. Ма няма да изцери, ти искаш да свържеш Бога с една лъжа.
А Бог може, бе, брат Петре. Бог може от нищото да направи лекарство. А Бог може. Ама не може да лъже. Бог не може да лъже. И защо да лъже? Ще благослови тая билка и чрез нея тя ще бъде царя. Защото, ако бъде царя на твоята дъщеря, знаеш ли на колко хора ще бъдат измамени и излъгани да пият тая билка? Колко народ по целия свят? И ти искаш да вкараш Бога в тая лъжа. Няма да стане. Не, ще стане. Ти не вярваш, аз вярвам. И продължи да си вари чай на... На Майя, Майя почина и Христина почина. Но няма да стане. Същата работа и сега с тия инжекции от Канада. Разбери ме, Петя, там е проблема. Господ няма да се съгласи. Казвал съм го това за професор... как се казваше това, Хаджийски, от Пловдив. Цяла България търчат. Молиме се за жена болна от рак от Самоков. И Бог е и цари, и тя е добре. И се радва цялата църква. И аз съм бил присъствал на това изцерение. Цялата стая се запали като от огън. Страхотно помазание. И жената не можеше да стане, стана от леглото и се оправи. И след няколко месеца, нали, аз ходех всеки месец в първата неделя в Самоков, проповядвах 50-та църква. Викам, какво стана с тази сестра? Вика, почина. И какво стана? Ами и сина й дойде от София, качи в колата, закара я, вика, при Спартак Хаджийски, професор Спартак Хаджийски, в Пловдив, той бие една инжекция, тя си дойде и умре. И този Спартак Хаджийски го казвам, защото стана въпрос в Народното събрание. Изобличиха го, че този Спартак Хаджийски е взимал по 100 лева на инжекция. А някакъв Карев, доктор Карев, ако не се е лъжал в Народното събрание, имаше, той е повдигнал въпроса, отива на комисия, проверяват ми инжекции ми и се оказва, че ми е дистилирана вода на болната. И взима по 100 лева на инжекция. И тая жена биха една дистилирана вода, обикновено, при дистилираната вода ще им полегне малко и те вика, ето това е. Нали, изцерим. Няма. Какво е станало? Бог изцери тази жена. И тя тръгна да отдаде слава на оня доктор, дето им взима пари. И какво е станало? Святия Дух се е отдръпнал и демона на рака се връща обратно. Това става. Това става, разберете ли. Господ няма да се съгласи с такива. Няма да стане никога. Преди 50 години аз знам, че се гърмеше по телевизиите, след 10 години се открива универсално лекарство против рака. След 20 години се открива, след 2000-та година ще имаме универсално лекарство. 2010-та ще има универсално лекарство против рака. 2020-та няма, няма да има. Що? Защото рака е демон, бе, хора. Но той не се интересува от лекарство. Но няма да има. Кой беше Аврамов? Чавдар, професор Чавдар Аврамов. Едно интервю казва, че в Съединените щати са отделени 3 лион. Не милион, не билион, а 3 лион долари за откриване лекарство против рака. Няма да открият. И 10 трилиона да отделят няма. Защо? Защото е демон. Няма да открият. Няма да стане. Ама не, как беса, нали, са открили, нали, тия местните. Открили са, защото там има увреждане на мозъка, нещо това е демон, имало е такъв вирус, така че няма да стане. Лекарството против рака, запомнете, чуй целия свят, е открито и то се казва мирен договор на грешника с небесното царство. Лекарство без пари, без заплата, безплатно лекарство. Но условието е
Од срце приемане мирниот договор со Небесното царство. Не формално. Ако е формално, нема да стане. Не действа. Ако е искрено, од срце, лекарството действа. Условието е, не може след сключването на договор с Небесното царство да сключвате други договори. Договор с Антихриста, договор с БСП, договор с масонски ложи, договор на друго место. Няма да става. Не оскърбявайте Святия Дух, с който сте запечатани за дена на изкуплението. И сега ние ще направим този мирен договор, нали ще го повториме. И вярвайте, моля ви се, вярвайте в това, което изговаряме, че това е истина, че Господ ни чува. Защото ви казвам, когато се моля за такива хора, които направят този мирен договор, ехме при една сестра болна от рак на белия дроб, аз ви дали това случай. И тя направи това отричане. И аз се помолих. Господи, Ти, всемогъщи Боже, казва от небето, който от сърце приеме този мирен договор, ще бъде изцелен от всяка болест. И рака. Тая жена го прие от сърце, изповяда греха си и цели. Това им беше молитва. Повече не съм се молил. Дойдох си тука, обаждат се по телефона. Брат Петре, изцелена е. Два пъти я търсят рака на белия дроб. Няма го. След известно време, пет пъти търсят рака на белия дроб на сестрата. Няма го. Ето, мирния дом. Нема хиляди левове, нема. Вие знаете, че тук дойде една сестра, Богинка. Тук ли застана и каза, молихте се за мене, аз бех болно от рак, сега съм живо и здрав. Дойде нейния син и казва, искам да подаря тук една печка. Обаче печката не работи. Не знам защо, но печката не иска да работи. И аз сънувах съм. Намирам се, мисля, че тук на пътеката и във въздуха стои един мъж. Във въздуха, грамаден. Казва, какво държиш в ръката си? Към касова бележка. Каква е тази касова бележка? Ами Господ ни цари една сестра от рак и нейният син е купил тук една печка и това е касовата бележка за тази печка, подаръка за църква. А той не знае ли, че изцелението е безплатно? Не знае ли, че изцелението е без пари и е безплатно? И затова, когато получите изцеление, и не давайте разни обещания, Господи, изцели ме, аз ще купа това, и аз ще направя църква, и аз ще направя друго. Бог иска да приемем изцеленията без пари, безплатно подарък. Подарява ни изцеление. И затова ми казвам, и вчера се разправих с една сестра. Не, ти не си права. Добре, съм прав. Аз ще постя 10 дена и Бог ще ви изцели. Поста помага. А молитвата помага. Ще се моля и Бог ще ме изцели. Няма да стане. Защо? Защото ти поставаш себе си, поста си, молитвата си пред Бога. Разбери, поставяш го пред Бога. Постави Бога пред себе си. И тогава се моли и кажи, Господи, ако трябва да поста, ако трябва това, ако трябва. Но моля те, Господи, изцели ме. Ма нали това е молитва? Е да, това е молитва. Но аз съм го изживял. От опит ви го казвам. Няма да накарате Бога да изпълни вашата молитва за това, че се молиш един час или 10 часа. Застанах на молитва и казах, Господи, се моля цяла нощ за Мария Илева. Моля те да изцелиш парализиран. И се молих до 3 часа през нощта. И в 3 часа Святия Дух ми проговори и каза, стани, няма да изцелиш. Ако ще да се молиш и 10 дни, няма да изцелиш.
Разбирате ли, че не можем да накараме Бога да изпълни нашата воля? А трябва да кажем: Господи, изцели тази нещата, моля ти се да бъде воля. И целия, и той се смиря. И тогава цялата слава е негова. А когато ние, аз казвам, ще се моля цяла нощ и тя отраве, след това се... Аз се моля цяла нощ за сестра Мария и Бог я изцели. И славата коя е? На кого е? На Петър Велес. Е, аз ли я изцели? Аз ли я изцели? Нема да стане. Моля ви се, не правете тия схеми, защото не се получава. Постете, молете се. Но слагайте Бога напред, бе, Бога напред, вие по Него. Исус напред, вие по Него. Тия хора на село нищо не разбираха. Не познаваха Библията. Но аз знам моите деди какво правят. Кача се в колата, взима юздите и вика: айде Боже, пред мен и аз по Тебе. Пред мене и аз по Него. И Бог ги благославя. И Бог ги благославя. Ние вървиме напред, ние знаем това, ние сме учили това, ние сме завършили това. Може да сте учили какво си искате. Бог напред и тогава цялата слава е Негова. Цялата слава е Негова. Велик евангелизатор, велик пастир, велик не знам. Какво сте велики ви, човечета? Велики човечи. Какво иска Господ? Какво казва Исус? Когато възкресите мъртви, изцелите болни, извършите големи чудеса, ходите по водата или нещо друго, правите чудеса, тогава казвайте: направих това, което бех задължен да направя. Аз съм един негоден слуга на Господа. Негоден! Защото аз знам за себе си, че съм могъл много други неща да направя. Да направя Божието име. И не съм ги направил. И затова съм негоден. Не само за това, но пак съм негоден. И да съм ги направил, пак съм негоден. Защо? Защото не съм ги направил аз, а ги е направил Бог. Направил ги е Господ. Исус Христос каза: ако с Божия дух бесове изгонвам, дошло е до вас Небесното царство. Ако с Божия дух Той върши нещата, ние изговаряме думите. Кой беше казал там за високоговорителите? На сестра Мара Димова, един се величавали там едни братя на някаква конференция. Тя беше на 90 години, царство и небесно. Нали? Тя е била бивша, може би била в Централния комитет на партията, защото в Белгия се е срещала с Ленин. И когато е чул Ленин какво иска от Българския Централен комитет да направи за България, тя веднага е напуснала партията и е станала християнка. Не е случайно. И когато те се величаяли едни и други, тя казала: може ли да ви кажа нещо, брат? Кажи, сестра Мара, баба Мара ви. Кажи, баба Мара. Вие се мислите за велики евангелизатори. Знаете ли какво представлява? Вие сте едни високоговорители. Вие сте едни високоговорители. Ако Господ не подейства, говорете си колко си иска. Е, не е така. Е, как е? И аз съм един високоговорител тук, и ако Господ не действа, и когато ние се молим, Святия Дух не действа и не докосне човека, може да говориш колко си искаш. Може да си велик оратор. Велик оратор. Какво трябва да направим? Да кажем, че сме грешници. Какво направи фарисейна? Какъв беше фарисейна? Лош човек. Ние имаме лошо мнение за фарисейна. Обаче не е така. Знаете ли, че 6000 фарисеи римляните са ги изкарали и са ги накарали да се поклонят там на един идол? Нито един от тия 6000 фарисеи не се е поклонил на идол. И римляните са ги изклали и са ги избили. И ние имаме мнение за фарисеи, те са лицемери, те са така. Така може да са. Нали? Но каква беше неговата грешка? Какъв беше фарисеин? Ами беше изпълнител.
даваше десятък от всичко, що придобие. Седепчето, юмуза, копър, от всичко. Два пъти в седмицата постеше, пълен пост. Кой от вас пости два пъти в седмица? Аз не пост. Нали? Може да поста един. Но някой път може да поста и три. Ама някой път, а той всяка седмица. Каква му беше грешка? Грешката му беше, че той си мисли, че е 100% Божий човек. И не знаеше, че е 50% лицемер. Не знаеш, не се сещаш. Каква беше, каква беше молитвата на този митър? Митъра вярваше, че той е 100% грешник. Той вярваше, че е 100% грешник. И каза, Господи, не смееше да дигне очите си нагоре и беше коленичен и прости ми на мене грешник. И какво каза Исус? Оня, който мисли, че е 100% нали, светец, си отиде неопростен. Оня, който мисли, че е 100% грешник, си отиде опростен. Защо? Защото се смири и се връщаме в началото. Гордостта, духовната гордост е мерзост пред човеците и пред Бога. Пред човеци и пред Бог. Тук малко се отклонява, само това ви казвам, и почваме. Колко става? 4. Напоследък забелязвам, че много хора говорят за това, за какво ражда ревността към църквата. Какво ражда ревностния християнин в неговата деноминация. Ражда омраза. Той е готов да даде живота си за Божия църква. Тая ревност ражда омраза. И ражда още едно нещо. Привърженици към него. И тия привърженици към него образуват култ. Образуват култ на еди кой си велик проповедник, евангелизатор и царител и така нататък. И затова именно Господ казва негодни слуги на Господа. Чуйте ме, велики евангелизатори, велики пастери, царе, папи, патриарци, всички вие заедно с нас сме едни негодни слуги на Господа. Ако бехме годни слуги на Господа, живота в България и в целия свят ще бъде съвсем друг. Обаче ние сме негодни слуги на Господа. Но благодариме на Бога, че на нас, негодните слуги на Господа, ни е дал право да ядем от Неговото тяло и да пиеме от Неговата кръв. И да бъдем Негови съпричастници. Негови съпричастници. Нали, православните каза, причастих се, без да мислят какво означава причастих се. Нали, ходих и замах причастие, причастих се, това означава. Ставаме негови причастия. И защо пиеме неговата кръв? Знаете, нали, когато на времето е имало мъже, които са се по-братимявали и са ставали братя, без да са роднини и братя, те са взимали меча, резали се тук на ръката или на бедрото, давали са на побратима да пие от неговата кръв, а той е пил от неговата. И така единия пие кръвта на други и казва, ние с тебе сме братя. И точно това Господ иска сега от нас. Господ ни кани и казва, пинете от моята кръв и аз ще ви прегърна и ще ви кажа. От този момент, Панталей, ти си мой брат, Петре, ти си мой брат, Галина, ти си моя сестра, ти си моя сестра. Затова, както искате, но аз ви предупреждавам. Нали знаете, че тук има още
вируси, не знам какви там и други неща. Оние, които ще пристъпите и ще кажете, това не е Христово така. Може да пострадат. Може да пострадат. Защото аз съм свидетел на двама души, на две сестри, които пострадаха. Аз съм ви го казвал. Било е грипна епидемия. Тя отива, взима, излиза вънка и изплюва причастие. Разболя се, нейният мъж беше летец, гражданска авиация. Два месеца се молиме за нея и няма отговор. Няма. И накрая тя призна, разказа това нещо, изповяда греха си и оздравя. Другата не оздравя. Другата е била предната вечер на спиритичен сеанс, на другия ден отишла и земала и се парализира. Аз имах, когато се молих за нея, имах сън, че един ангел стои, аз знам, че евангелистите ще кажат, там в света София нема ангел. Тя отива в света София да се причисти. От тая страна, на алтара, стои един грамаден ангел. Тя взима причастието, свещеник и дава причастието. Тя минава по край ангела, така, нали? И той я докосна с пръста си тук в дясната слабина и тази жена се парализира. Това е жената, за която аз се молих цяла нощ, Бог да изцели и каза, няма да изцели. Няма да изцели. Ставайте. Няма. С нощи е била на спиритичен сеанс. И ако някой с нощи е бил на спиритичен сеанс, или е ходил на гледачка и на врачка, да не посяга. Защото може да пострада. И ако някой от вас чита, че това е символ, че това не е нищо, може да пострада. Николай се казваше, е там, седеше пред брат Патрик, висок младеж, красавец Николай. Работеше в БАН. Атомен физик. Тана там, аз говорех нещо и казах, ако сте извършили такъв грях, сексуален или некъртът, и сте ходили на врачка, на гледачка, ако не се покаяте, може да пострадате. Защото, не го казвам аз, казва го апостол Павел, затова мнозина между вас са болни, а некои са умрали. Затова, знаете какво направи това? След като мина, не знам дали помни брат Христо и някой от вас, след като мина Господната трапеза, той стана е там, изправи се и каза. Сутринта ходих на проститутка и вземах. И нищо няма Господ да ми направи. Прибира се вкъщи, удря майка си, майка му пада и умира и той се озовава в затвора и го там го освидетелстваха, че е психично болен. Атомен физик. Ето аз съм свидетел на тия неща и затова ви казвам. Затова ви казвам. Гледайте като на ужаси се, човече, защото пиеш кръвта на Исус. Ужаси се, ядеш тялото на Исус. Ужаси се. Много хора са свидетел съм на тия неща и други съм чувал. Брат Стоил ми е разказвал семинарията в Черепиш. Един от учениците, студентите там, нали, те са средно. Причастен. Сега това е. Това е грипна епидемия, аз ще скрия, няма да уча. И той е единствения, казва, който не се причисти, разболя се от грип, разболя се от двойна бронхопневмония и си отива. Това го свидетелстваше брат Стоил. Не подценявайте тялото на Исус. Сега ще се молиме и да направиме и отричането от
О, царце, кажи. За моя дома се молим. Да? За моя дом се молим. За домовете, за моя дом. За твоя дом? Да. За Александра? Бог да я благослови. За домовете ни, за Сашка, тази жена, какво стана с нея? Къде? Имаше много силни болки, не може да идва на църква. А, не може да дойде. Как се казва тя? Красимира. Красимира. Да се молиме за Красимира, болна от рак. Господ да я цери. За Петя. Имам нужда да изповядам, това, че бях забравил, че... или просто... Не знаех, че ще се проведе през службата и съм изпил съм на три места, по време на задушница, от три места по половин чаша вино съм пил. Мога ли? Вино? Да, а от снощи имам, дори си казвах, Господи, как имам нужда от една капчица от Твоята кръв. Еми ето е. Да, дали може що сега при това положение? Православната църква има наредби, ако вода си пил, да не взимаш. Нали? Но, това, което казва Писанието, а след вечерята Господ взема чашата и каза, пийте от нея всички. След вечерята. И затова аз съм свидетел, нали, на хора идват и казват, пих лекарствата и сега какво да правя? Пих кафе, защото беше ми панало ниско, какво да правя? Кафето и лекарството и виното няма да го спрат. Нали? Това не ни прави много да ни препоръчва пред Бог. Но да знаем, че идваме при Исус, защото някои се разболяха на времето и между тях беше и Петър Боргов и други сестри, които Господ ми каза, когато идват на Господната трапеза, поне да измиват телата си с чиста вода. Поне. И те станаха тук и почнаха да се карат. Еми ние идваме направо от работа, как ще измива? Абе сестро, мен не ме вълнува, бе. Ако сте... Ходи на ръце, прави какво искаш. Аз ти казвам това, което съм чул. И вярвам, че от Господ. Поне да беха измили телата си с чиста вода. С нощи или сутринта, или вчера да сте се окъпали. Да се подготвите. Аз знам, че се присмиват някои на това, че Божия църква си измиват краката. Еми това е страхопочитание. Те правят нещо със страх пред Бога. Отиваме при един монах в Перник и той каза, брат Петре, съжалявам, тая вечер в 6 часа аз имам молитва, не мога да ви приема. В 5 часа аз трябва да се избаням, да си смена бельото и да застана на молитва. И той човек застава пред Бога с мисълта, че стои пред Господаря на Вселената. Христо Количев се върна от Америка и казва, има Господна трапеза. Жени, мъже са дошли на църква с джапанки и по шорти, с къси панталонки, и мъжете и жените. И това уважение ли е на Господ Исус? Страхопочитание ли е? А когато трябваше вика да отидеме на театър, да ни заведат там с дълги черни рокли, с прахове и така нататък, нали, кой е на по-голема почет? Театъра. Църквата или театър? Така че, уния, които сте пили, или сте яли, или сте взимали лекарства, или като Панчо, той го изповядва. Не се плашете. Исус, писанието казва, след вечера той взема чашата. След вечера. Не е преди вечера. Но православната църква е наредила ни хляб, ни вино, ни вода. Така го прави. Не дай да бъдеш за съблазън на другите. По въпроса за яденето на Бог да прости. Бехме с Димитър Количев в Бусманци. Извинявайте, че ми държа ръка. И аз го питам. На погребение. Един адвентист не пазил събот, те са го изключили от адвентната църква и починал. И неговите роднини искат ние да послужим там погребението. Те са православни. И след
погребението, има там специална зала, нарезали трапезата и тия, които бехме, нали, други имаше от адвентната, ама брат, той е Петър, ама брат, Димитър, вие ще ядете ли, това е идол поклон. И той вика, как идол поклон, това е храна, бе, Господ да направи тази храна. Тая храна са я дошли, са я служили за хората, които са дошли на погребението, може да от други села или други градове. И ние ще кажем, Господи, благослови, освети, очисти тази храна. И освещава. И какво се плашите, бе? И освещава, бе. Бе, какво се плашите? Защо? Защото сте се заблудили и дявола ви е излагал, че вие сте 100% свети. А писанието казва, че не е така. А апостол Павел казва, че е голем грешник. И че всички сме грешни. Но трябва да различаваме свято от несвято. Наистина. Ако си ходил на гробище и си пипал мъртвеца, не пипай от храната. Ако си пипал мъртвеца, нали, но занел си един букет цветя на гроба на майка ти, не се плаши, не се плаши. На погребението на майка му, на погребението на майка му, нали, Надка Вирчева ме пита, брат Петър, сега ще ядеме ли там, нали, те, тия фирми има там, които са, след това са наредили там нещо, те не са го научили на гробищата там. Ще ядеме ли? Ще подкрепиме ли? Ми викам, аз отивам, па ти прави какво знаеш. И тя вика, и аз ще дойде. Надка вече. Но пастира, който погреба, нали, извършва, побегна и ся, аз не взем от тия работи, аз не съм такъв, аз се пазвам. Аз поръчах по православно му да бе. Не беше по православно. Този пастир ми донесе после устройството, с което ме е подслушвал, когато ме е канил тех на дома. Този пастир е бил информатор, обаче не яде за Бог да порщи човек. Обаче ме е предал. Разболя се от рак, молихме се, донесе ми това устройството, казах му, че му прощавам, Бог му прости, сега е жив и здрав, и си ходи на Евангелска църква. Както и да е, но мисълта ми е, че вижте, пазиме се да не глътнеме сламката, а гредата не обръщаме внимание. Затова пристъпваш към хляба, Господи, да не ме изгориш, защото ти си любов. И сега отговарям и на този пастир, ето казва, Бог е само любов. Само любов. Има ли още ли? И огън пояжда. И огън, който пояжда. Ти си огън, който пояжда. Да не ме изгориш. Господи, докосвам се до Твоето тяло. Да не ме изгориш. Когато пристъпваш така, не се плаши. Не се бой. Господи, пия Твоята кръв. И сега, когато я пиете, казвайте, Господи, заедно с това вино. Нали? Това го е правил Мартин Лютер. Мисля, че е достойно за подражание. Исус е Христе, Сине Божи. Заедно с това вино пият Твоята кръв. Заедно с този хляб. Я Твоето тяло. И не се бойте. И не се плашете. Така, почваме. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра. Идвам при Теб с вяра. Че Ти си Божия Син. Че Ти си Божия Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам, Господи. Съжалявам, Господи. За всичко, което съгреших. За всичко, което съгреших. Откакто се помня до този момент. Откакто се помня до този момент. Моля Те да ми простиш. Моля Те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля Те и Ти да им простиш. Моля Те и Ти да им простиш. Обичам и почитам моите родители. Обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До десета рода. До десета рода.
Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От престъпленията им. От престъпленията им. От пороците им. От пороците им. И те моля да им простиш. И те моля да им простиш. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магиосничество. Магиосничество. И други сатанински дела. И други сатанински дела. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Че като дойде Божия син. Че като дойде Божия син. Ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Сине Божи, Сине Божи, моля те, моля те, дойди, дойди и унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моята църква. И унищожи делата на дявола в моята църква. И унищожи делата на дявола в България. И унищожи делата на дявола в България. Халилуя! Халилуя! Благодаря ти, Господи! Благодаря ти, Господи! Аз се отричам от Сатана! Аз се отричам от Сатана! Отричам се от духа на Антихриста! Отричам се от духа на Антихриста! Отричам се от духа на лъжепророка! Отричам се от духа на лъжепророка! Не желая да имам нищо общо с тях! Не желая да имам нищо общо с тях! Нито те да имат нещо в мен! Нито те да имат нещо в мен! Искам тук на земята. Искам тук на земята. И през вечността в небесата. И през вечността в небесата. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с твоите свети. И с твоите свети. Халилуя! Халилуя! И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. И те моля да ме освободиш от властта на дявола. И те моля да ме освободиш от властта на дявола. Освободи духа ми от всяко демонично влияние. Освободи духа ми от всяко демонично влияние. Приемам те за мой личен Господ и Спасител. Приемам те за мой личен Господ и Спасител. И те моля, спаси душата ми. И те моля, спаси душата ми. Приемам те за мой личен универсален лекар. Приемам те за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Изцери духа, душата и тялото ми. Изцери духа, душата и тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Поклон на името ти. Поклон на името ти. Амин. Амин. Аз ще се моля за тия хора. Господи Исусе, идваме при теб. Ти си дошъл тук с твоя дух. Ти си ни обещал, че където двама и трима събрани в твоето име, ти ще бъдеш между нас. Ние не те виждаме, но чувстваме Твоето присъствие. Ти си посред нас. И затова те молиме сега, Господи, погледни милостиво над сестра Евгения и освободи я от този страх, от тия психични проблеми. Тя е Твое дете, тя е вярваща, но я е нападнал някакъв страх. Моля те да бъде затворена вратата, към която идва този, който я плаши. Да, Господи. Моля те, дай истината и истината ще я освободи от страха и тя ще бъде здрава. Молиме те за сестра Петя от Пазари, която е между нас с рак на дебелото черво. Господи, изгори това образование. Душе на рака, княже на болестите. Махай се от тялото на сестра Петя. Я прие Господ Исус Христос за свой Господ, за свой Спасител, за свой универсален лекар
И ти нямаш повече власт и дял на тялото й. Напусни тялото й. Молиме те, Душе Святи, изгори образованието. Изгори го и направи го на пепел, на прах. И тя да бъде изцерена и да се слави името Господне в живота на стра Петя. Благослови Господи дъщеря й. Благослови зети, благослови целия род и дом. Молиме те за сестра Калина. Молиме те, Калинка, изцери я, Господи, изцери нейния съпруг Йосиф. Благослови дъщеря й, благослови сина й и внуците й. Милост за невена, мултиплена склероза. Лекарите вдигат рамене и казват, не можем да помогнем. Но това, което човеците не могат, ти можеш, Господи. Защото това, което е невъзможно за човеците, е възможно за Господа. Защото за Господа всичко е възможно. Дигни невена на крака и прослави се в живота. Молиме те за брат Явор, който се намира в Съединените щати, опази него. Детенцето му, дъщеря, жена му, целият му дом и род. Опази ги, Господи, от всякакво зло. Да, Господи. Молиме те за сестра Добринка, която се намира в Италия и има рак на дясното бедро. Изгори това образование на крака й. Изгори образованието и цели и прослави се в живота й. Молиме те и за нейния съпруг Антон. Господи, укрепи силите и вярата му. Макар да е с един крак, той вика към Тебе и уповава на Тебе. Молиме Те, Господи, за брат Димитър от Ботонец, благодариме Ти си го освободил от цигарите. Напълно, сега му помогни да свали и килограмите. Молиме Те за сестра Красимира от Левски га, която е в тежко здравословно състояние, много немощна, бъди с нея, помилвай я и помагай, Господи. Молиме те за Трифони Красимира, помогни им да намерят пътя, истината и живота, да се покаят, за да бъдат спасени душите им. Амин. Молиме те за Северина, Господи, изгори миомата, изгори това миомен възел. И кистите, поячниците да изчезнат. Господи, ние сме свидетели това, което лекарите казваха за сестра Елия. Има големи кисти на яйчниците, 0% забременяване. И ние знаем какво се случи. Теодор, нейният син е жив и здрав. Амин. 0% станаха 100%. Молиме те, Господи, така и за Северина и Цирия. И цири миомата, и цири айчниците. Помилвай я, Господи. Молиме те за сестра Вера, Господи, и Цирия. Има здравословен проблем. Помилвай я. Благодариме те, Господи, за брат Гергин. След като са направили изследвания, резултатите са добри. Благодариме ти. Слава да бъде името ти. Ние те молиме за брат Павел, Господи, който е в болницата. Говори му на сън, в нощно видение. Ти му говориш. Ти си му говорил и преди. Душе святи, откри му, че това, на което той уповава тия камъни, е окултно учение. И трябва да скъса, защото това е вратичка или прозорче, пред който се промъква лукавия дух и го измъчва. Моля те операцията да бъде сполучлива. Влошил се, но ние те молиме и цери го и възстанови го. Молиме ти за Боян и негото семейство в Пловдив и цери червата му и помогни му да се приближи към Тебе, Господи. Молиме Те, Господи, за Мария. Освободи тия змии, тия нечестиви духове, да се махнат от дома й. Моля Те, ако тя има някакви предмети, окултни, моля Те, открий ги и да ги свърли от дома си. Ако има книги, окултни,
или нещо, което е мерзост пред лицето ти, помогни да бъде свърлено от там. Господи, молиме Те за Лили Петрова, за здраве и изцеление на краката и костите. Настави. Молиме Те за сестра Павлина, за здраве, за подкрепа и защита от грабител, от антихристи и от преследване. Защити я, Господи, от тия, които я преследват, да се препънат. Милост за тия деца, които слушат сатанинска музика. Амин. Те не си дават сметка какво правят. Отварят душите си за дяволите и затова те моля, помогни им. Амин. Да изсвърлят тая музика от домовете си. Амин. Защото по този начин се кланят не на този, който трябва. Да. Господи, те са 50% светци тия деца. Но с тая музика ще станат 100% грешници. Затова те молиме да ги освободиш от тая музика и да ги поведеш. Святи душа и да ги заведеш, да бъдат осветени под ножието на кръста. Молиме те, Господи, за бащата и майката на брат Веско. Привлечи ги към себе си, отвори духовните им очи. Докосни сърцата им, дай им нов дух, нов ум и ново сърце. Господи, премахни и разруши неправилните крепости в техните умове. Освободи ги да бъдат свободни. Помогни им, Господи, да бъдат новородени и кръстени със Святия Дух и със огън. Молиме те, Господи, за таткото и майката на Веско. Помилвай ги, докосни ги с Твоята десница и излекувай ги. Алелуя. Съвършено според Твоята Божия воля и за Твоя прослава. Амин. Слава да бъде името Ти, Господи, помилвай ни. Бъди милостив към нас. Измий ни, очисти ни с Твоята кръв. Господи, благослови нашите семейства. Да, Господи. Благослови, Господи, нашите роднини по плът. Роднините на бащите ни, роднините на майките ни. Алелуя. Молиме те, Господи, бъди милостив, привличи ги към себе си и спасявай ги, Господи. Благослови подобни събрания днес в този град, в цялата ни страна и по целия свят, където се призовава Твоето име, където се отслужва Господна вечера, където си спомнят нашите брати и сестри за Твоята смърт на Голгота на кръста, за Твоите страдания. Благослови ги, помилвай ги и цели ги. Молиме Те, мини сега от глава на глава. Мини от сърце на сърце. Молиме Те с Твоята сила, Душе Святи. Мини от темето на главите ни до пръстите на краката ни. И отстрани от нас всяко лукаво влияние. Отстрани от нас всяка болка, всяко страдание. Изцели ни от всяка душевна и физическа болка. Помилвай ни, Господи. Спаси ни, Господи. Изцели ни, Господи. Очисти ни от всякаква неправда. Нас и домовете ни. Сега всички ние заедно искаме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син, Отче Святи и Праведни, ни е научил да се молим и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам и днес, и прости дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Видимо и невидимо, и любим ни Господ Иисус Христос.
всички векове. Светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един същен с Отца, и чрез Когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилата и страда и бе прегребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и ваше ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Дух Свети, глас Господа, живо творящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и го славяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, Вселенска и Апостолска църква, изповядваме едно кръщение за отпущаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, издигаме тези дрехи в Твоето име и те молиме, освети тази дреха, Господи. И когато бъде поставена върху тялото, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове от тялото, от душата и от духа на тази душа. Прости греховете и цари тялото ви. Амин. Амин. Така, може да седнете, ако има някакво откровение. Сестра Петя. Петя. Виждам рала му тия първите дървените рала. Да. Прекрати два вола и оре. Ама не виждам за тралото, кой седи. Нива оре. Бразда след бразда. Петя, трябва да четеш Божието Слово и да размишляваш върху това, което четеш. Не се опитвай да четеш по много глави. Прочети половин глава и разсъждавай върху това, което четеш. Ти си почва, която Господ те разорава сред тия страдали, за да посее в тебе Божието Слово и да даде вечен живот. Амин. Алелуя. Ако можеш, нали, да бъде употребен и другия вол, пост. Това са двата вола, пост, молитва. Четене на Словото и молитва. Четене и молитва. И Господ ще започне да се вселява в теб. Да се всели Господ в теб. Боян. Боян, не знам откъде беше, Пловдив ли беше? Боян от Пловдив. Виждам нещо се върти, ама чувам пумпал. Нещо, действително като пумпал, но не е много ясно, но се върти. Като... Ами нещо го върти лукавия, с нещо го върти. Той ни върти един в една посока, друг в друга посока. Един го върти в бизнеса, друг в спорта, друг в телевизията, нали, върти нещо, казвам. За децата. Значи, ето сестричката е това с бялото, което покрива. Да. Виждам такова покривало, само че от черен плат, от черна такава мрежа. И дечица едно такова, едно по-низко, покрито с това черно. Те се прозира през него, обаче покрити като покривало върху тези това полупрозрачно. Тия сатанински музики не са безвредни. Те покриват хората с тъмнина. Това е видение. Те носят върху децата мрак. За Петя чувам. Господ е пастир мой, няма да остана в нужда. Страхуваш се да не останеш в нужда. Няма да останеш в нужда. Господ ще те опази. За сестрата в Италия, която има рак на бедрото, една полицейска кола и вътре има полицай.
Оле, ви ще има защита. Защита. За сестра с миома. Един ти говори свири. Ти говори. Коя беше? Сестрата с миомата и с поликистозните ячници. Ага. Да, Северин. Ти говори свири. Това е. Северино ли? Музика. Ами да не, да нема такова нещо, че във вашия дом ти да искаш да бъдеш първата цигулка. И оттам да има проблем. За да има мир в един дом, мъжът не трябва да дезертира от свещенническите си задължения. Мъжът е свещеника в семейството. Той трябва да се моли, той трябва да помазва, той трябва да полага ръце за изцеление на децата си, на жена си и така нататък. Мъжът. Защото в днешното общество знаем какво става. Става отстъпление. Отстъпление. Знаете в Пазарджик какво казва писанието. Забранявам на жена да получава църква. И тая ваша приятелка е пастирка там в Евангелската църква. Проповедничка. И може. Може да бъде учителка на деца, детето. Но там да учи мъже не върви, не става. Павел. Значи, брат Павел. Да, виждам мъж в морето, обаче му се подава само главата и не плува. Не е потънал, но му се вижда само главата. Света. Така, за децата, които слушат сатанинска музика, виждам един тигър, който тича, ама сякаш куца този тигър. Не знам. Е, това е символ на нечист дух тигъра и нечисто живо. Да. Така, за грехите, които се молихме, виждам една факла, която е закачена на стената и гори. А за роднините и нас самите, виждам едно петолиние написано с ноти. Трябва да хвалим Господа, явно. Да има хвалени. Бъдете изобилно благословени. Няма да говориме, говорихме вече, заставаме в Божието присъствие и издигаме този хляб пред Бога, да бъде отсветен, преосъществен и всеки, който вземе от него, да приеме тялото на Господ Исус Христос и ние се молиме да се всели Христос във всеки един от нас. Слава да бъде името ти, Господи. Сега те молиме, Господи, сега брат Патриков, една молитва те помоли. Обща молитва за хората. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилвай ми. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилвай ми. Амин. Царю небесни, утешителю, дух на истината, който си навсякъде и всичко изпълваш. Съкровище на благата, подателю на живота, дойди и се всели в нас и ни очисти, Боже, от всякаква скърнота и на плътта и на духа. И спаси благи и нашите души. Святи Троични Боже, помила нас грешните. Господи, очисти греховете ни, владико, прости беззаконията ни, свети, посети и изцери немощите ни, заради Твоето свято име Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молим Те, Господи, ето тук са предложени тези дарове, които ние очакваме Ти да промениш и да направиш хляба Твое тяло, Господне, а кръвта Твоя свята кръв,
Господ Божи. Молим Те за тази промяна и знаем, че когато ние приемаме с вяра и истинска вяра, те стават точно такива кръв Господне и тяло Господне във всеки един от нас. Молим Те, Господи, ние сме грешни и множество грехове извършихме до този момент. Но сега искаме да се обърнем към Теб и да заявим, че вярваме, че и изповядваме, че Ти наистина си Христос, Синът на живия Бог. А, Господи. И Ти си дошъл в света да спасиш наш грешниците, от които ние сме част. Вярваме още, че това е самото Твое пречисто тяло. И това е самата Твоя драгоценна кръв. И тъй молим Те, помилвай ни и прости прегрешенията Божи. Да, волни и неволни, извършени с думи, дела, мисли, чувства, съзнателно и несъзнателно. Да, и ни удостои неосъдно да се пречистим с тези Твои пречисти тайни. За прошка на греховете и за вечен живот. Ето, Господи, пристъпваме към това Твое причастие. И Те молим, Създателю, ни ни изгарай с Него. Защото Ти си огън, който изгара недостойните, но ни очисти от всякаква скърнота и на духа, и на плътта. На Твоята тайна вечеря за участници ни приеми днес, Сине Божи. Да, Господи. И защото няма да издадем на враговете Ти тайната, нито целувка ще Ти дадем като Юда. Но като разбойника Ти изповядаме, спомни си за нас, Господи, кога дойдеш в царството Си. Да, и като гледаме тая боготворяща кръв, ужасяваме се, защото тя е огън, който изгара недостойните. Божественото тяло ни обожествява и ни храни, обожествява и духа, и ума, и душата, и телата ни. Привлечени Ти, Христе, с любовта Си ни преобрази, преобрази ни с Твоето божествено желание. Изгори обаче, молим Те, с невещественият огън греховете ни и удостои да се очистим с тази радост, която от Тебе и да лекуваме и да, да Те възвеличаваме, благи, в двете Твои пришествия. В светлите жилища на Твоите светии да влезем ние, недостойните, защото ако дръзнем да влезем в Твоя палат, нашите дрехи ни изобличават, ако не са сватени. Молим Те, Господи, да не бъдем изхвърлени от ангелите. Очисти ни от нашите, да, очисти нашите духове, души и тела и ни спаси като човеколюбец. Молим Те, Господи, владико човеколюбче, Господи Исусе Христе, не за осъждане да ни бъдат тия светини, понеже сме недостойни, а за очистване и освещение и на душите, и на духовете, и на телата ни, и за залог на бъдещия живот. Няма по-голямо благо от това да се съединим с Бога и да възложим на Господа нашите надежди за спасение. Слава Тебе, Боже! Слава Тебе, Боже! Слава Тебе, Боже! Слава Тебе, Боже! Господи Исусе, издигаме този хляб пред Твоето лице и вярваме на Твоите думи. През нощта, когато Ти беше предаден, взема хляб, разчупи го и каза: вземете и ящите, това е моето тяло, което за мнозина се разчупва. Ние Ти благодариме, че се остави Твоето тяло да бъде разчупено, и си спомняме сега за Твоята смърт. Да, Господи. И вярваме, че заедно с този хляб взимаме и частичка от Твоето разчупено на Голгота тяло. Да, Господи. Ние вярваме, Господи, че Ти вършиш чудеса. Амин. И че това е едно такова чудо. Да, Господи. Че като ядеме този хляб, заедно с този хляб, ние ядеме от Твоето тяло. Слава да бъде на името Ти. И затова Те молим и издигаме този хляб. Освети го, Господи. Алелуя. Освети го, Господи.
и освети людите, които ще вкусят от този хляб. И придай им вяра, че заедно с този хляб ядат Твоето тяло. И те стават части на Твоето тяло, Твоята невеста. Освети този хляб. Освети людите, които ще вземат. Благодариме Ти, Господи. Славиме Ти и Те величаваме. И Ти благодарим за това, че докосваш хляба и го освещаваш. Благодариме Ти, Господи. Поклон на името Ти. Амин. Господи, ето пристъпвам към Твоето тяло. Това е една тайна голяма. И заедно с този осветен хляб аз взимам частица от Твоето разчупено на Голгота тяло. Господи, да ме не изгориш, защото Ти си любов, но Писанието казва, че си огън, който пожъжда. И затова Те моля, изгори всяко враже присъствие. Изгори всяко действие на лукавия. Изгори всеки грах, неправда, беззаконие. Изгори всяка наследствена обремененост. И в людите, които ще вземат от този хляб. Стъпвам със страх и трепет и ям Твоето тяло, като заявявам това пред цялата сила на врага, пред всички видими и невидими сили. С вяра пристъпвам и ям заедно с този хляб, тялото на Господ Исус Христос. Амин. Вземи, брат Христо, вземи и раздай на людите. Сестрите, които са неразположени да не взимат, така казва законът, това не се спазва и затова мнозина са болни и не различават чисто от нечисто. Приемайте хляба като тяло Христово, заедно с този хляб приемам Твоето тяло. А след вечерята Исус взе чашата и каза: вземете, това е моята кръв, която се пролива за мнозина и я разделете помежду си. Амин. Господи, ние изповядваме, че заедно с това вино, в това вино сега има Твоята кръв. Ти ми показа във видение, че една струйка кръв идва от небето и се влива в тази чаша. И затова ние Те молиме това вино в тия две чаши да бъде осветено от Твоята кръв. Амин. Господи, ние сме опитали Твоята кръв, мнозина от присъстващите. Когато сме извиквали кръвта на Исус, дяволите се разпръсвали. Да, Господи. Амин. Когато сме извиквали: Господи, поразини с Твоята кръв, ние сме усещали изцелението и помазание. Алилуя! И затова вярваме, че Твоята кръв е не само в чашите, тя е във въздуха. И тя може да дойде върху главата на всеки един от нас. Алилуя! Но Те молиме да бъде за благословение. Амин. И да не бъде за осъждение. Алилуя! И затова Те молиме, освети това вино. Да. Освети това вино и освети ония човеци, които ще пият от него. Милост, Господи. И дай вяра, че заедно с това вино ние пиеме Твоята кръв, която течеше по лицето Ти от търнения венец, която кръв течеше по ръцете Ти от пероните, която кръв течеше по тялото Ти от пробитите Ти ребра, от пробитите Ти нозе и оросяваше кръста Христов. Господи, Твоята кръв освети Йерусалим, освети Голгота. Твоята кръв стана жертвена кръв за греховете на целия свят. И ние изповядваме и вярваме, че в Твоята кръв са очистени нашите грехове, неправди и беззаконие. Да, Господи. И това с вяра пиеме от това вино и заедно с това вино пиеме от Твоята кръв, за да бъдем Твои причастници и Твои по-малки
братя и сестри. Амин. Брате, вземи и пий от тая чаша и заедно с това вино и кръвта на Исус. Господи Исусе, освещавай, опазвай, изцерявай, укрепвай, насърчавай моите брати и сестри, които пристъпват към Твоята кръв. Моля Те, никой да не пострада от Твоята кръв, но мнозина да бъдат изцерени, родени, новородени, кръстени, чрез силата и огъня на Святия Божий Дух, очистени от Твоята кръв. Кръвта на Господ Исус Христос ни очиства от всеки грех. Кръвта на Господ Исус Христос ни очиства от всеки грех. Неговите рани ние сме изцерени. Слава да бъде името Ти. Господи, бъди в нас, бъди с нас. Молиме Те, Исусе, чрез тази кръв вселявай се в моите брати и сестри. Вселявай се с Твоя дух. Вселявай се с Твоето слово. Алилуя! Дойдох с силни болки в окото. Дойдох с силни болки в окото. Ти? Да, не може да гледам. Ти като говориш, аз тази си отворим, че мина ми. Минат. Мина ми. Слава на Бога. Ето Господ и царява. Слава на Бога. Господи, продължавай да и царяваш. Действай, Господи. Молиме Те за Петя. И цари я, Господи, да се стопи това раково образование. Милост за Невена. За Невена. Дигни я на краката. Алилуя. Милост за Мария. И цари я, Господи. Милост за сестра Иоанна. Разреши проблемите и проблемите на Кирил. Милост за брат Панталей. Помилвай го, Господи, него и Христо. И Теменушка, моля Те, опази Христо от съблазните на този свят. Амин. Милост за Кристина, Господи. Амин. И цари я и помилвай. Освободи я, Господи, да бъде свободен. Ти обикаваше Галилея, Юдея и освобождаваше насилваните от лукавия. Кристина е насилвана от лукавия и ние Те молиме да я защитиш, да я опазиш, да я цариш. Милост за сестра Розалия. Милост за сестра Цецка. Молиме Те, Господи, и цари Цецка. Освободи я от псориазиса. Съвършено и царени. Благослови, Господи, и помилвай брат Николай. Слава да бъде ними. Милост за брат Георги. Милост за Павел. Милост за Петя, Господи. Милост за сестрата Венушка. Милост за Ралица. Благослови ги, помилвай ги, Господи, привлечи Петя към себе си. Докосни я и цари я. И цари крака й, и цари окото й. Господи, помилвай целия този дом. Смили се, Господи, и помилвай този дом и това семейство. Милост за сестра Галина. Милост за Светелина. За баща и майка и сестра й. Милост за сестра Маргарита и за дъщеря й Ани. Пълно и царение над духа, душата и телата й. Господи, помилвай брат Кирил. Моля Те за сестра Елена. Милост за Владимир. Милост за малкия Кирил. Господи, благодарим Ти за изцелението на окото на сестра Вяра. Благодарим Ти. Молиме Те, развържи, освободи Марко и спаси духа, душата му. Молиме Те, Господи, помилвай братите и сестрите, които викат към Тебе. Сестра Верка, Симеон, Първолета, Димитър, благослови сестра Нина и Ради. Милост, Господи, за Виктор, милост, сестра Богина, милост за Александра, съвършено и царение освобождение на сестра Александра. Слава да бъде на името Ти.
Милост, Господи, за целият Твой народ, за брат Явор, за брат му. Господи, за сестра Цветанка, за Васил, за Антоанет, за Иво и семейството му. Господи, помилвай ги. Слава да бъде на името Ти. Моля Ти за Иво, за майка му, за леля му, за роднините му, за целия род. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти, че ни удостои с тая чест да вкусим от Твоето тяло. Алилуя. Да пием от Твоята кръв. Благодарим Ти. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, Господи. Сега ни простри ръцете Си върху всеки един от нас. И нека от Твоите ръце да дойде сила за изцеление. Алилуя. За очистване, за спасение. За сила по пътя към вечния живот. Помилвай ни, Боже, и помилвай и домовете ни. Освети домовете ни, Господи. Слава да бъде на името. Алилуя, слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти. Остани с нас. Остани в нас. Исусе Христе, Сине Божий. Остани в домовете ни. Остани в църквите ни. Остани в страната ни. Остани в София и във всички градове, села. Остани в Йерусалим и във всички градове и села на Израел. Амин. Молиме Те, благослови ни с нас и в нас остани Душе Святи. Амин. И нека да прославим Бога. Алилуя! На нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъдат с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С децата ви, Амин. С църквата му на това място, Амин. В град София, Амин. В България, Амин. И по целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. Амин. Амин.